Клайв Къслър, Джастин Скот, Стачникът, пролог, за Димена стая, 1912 година. Големият спидстър, модел Марман 32, паркирана Уолстрийт в тъмното между две улични лампи. Беше късно през нощта, но патрулният полицай Ориърдън бе на поста си. Според заповедите, които получи, той трябваше да бди никой да не смущава спокойствието на големците, които се пазаряха в офиса на Конгдън. Автомобилът паркира на един хвърлей място от лъскавите лимузини на тротуара. Мъглата от пристанището бе покрила с капчици страничните стъкла на спидстъра и Ориърдън трябваше да се приближи, за да види кой е вътре. Шофьорът го изненада приятно, красива дама с сламено руса коса. Ченгето се поуспокои. От господина зад нея се виждаха само сивкави контури. Ориърдън знаеше, че не върви да почука с палка по Марман 32 и да каже на тези вътре да се разкарат, сякаш са клошари на тротуара. Тъй, че той плъзна дясната си ръка върху пистолета и леко почука по страничното стъкло, все едно докосваше чашата си до махагоновият изгях на скъп бар, за да подскаже на бармена, че иска още едно, но без да припира. Едра длан с дълги, с ръчни пръсти, отвори прозореца. Ориърдън зърна снежно-бял колосен маншет, диамантени копчета и черния рукав на официално сако. Пръстите го стиснаха здраво за китката. Пади Ориърдън. Кой да предположи, че ще те видя тук? Полицаят веднага разпозна проницателните сини очи, златистата грива и гъстите мустаци. А това изражение можеше да принадлежи само на Айзък Бел, главния детектив на агенция Ван Дорн. Ориърдън докосна каската си с палката. Добър вечер, господин Бел. Не ви познах в тъмното. Какво правиш тук толкова късно? Попита Бел. Ориърдън понечи да отговори, но видя широката усмивка на Бел, шегуваше се, разбира се. Полицаите на нощна смяна трябва да са навън точно по това време. Детективът кимна към лимузините. Големи дела. Съдия Конгдън има специално разрешение от Гранд Централ. Железопътните линии са чисти чак до Чикаго. И съжалявам да го кажа, но и улицата трябва да е чиста. Заповед от капитана. Бел сякаш не чу. Пади, запознай се с жена ми, Марион. Марион, нека ти представя патрулен полицай Ориърдън. Беше бич за пиратите от Стейтън Айланд, докато работеше в пристанищния отряд. Всички шефове на пристани в Нью-Йорк черпеха в нощите, когато Пади слизаше на брега. Марион се пресегна през съпруга си и подаде ръка, която сияеше в тъмното като слонова кост. Ориърдън внимателно я пое в огромната си длан и се поклони ниско. Щастлив съм да се запознаем, госпожо. Познавам съпруга ви от много години. И трябва да призная, госпожо, че двамата с госпожа Ориърдън много харесваме филмите ви. Тя му благодари с глас, който щеше да звънти в ушите му дни наред. Главен инспектор Бел прекъсна размяната на любезности и рече. Е, по-добре да не пречим на обиколката ти. Ориърдън отново докосна каската си с палка. Ако един от най-добрите частни детективи в страната иска да се гушка с жена си в тъмен автомобил посред нощ на Уолстрийт, майната им на заповедите. Ще кажа на момчетата да не ви притесняват. Бел обаче му направи знак да се приближи и прошепна. Не бих имал нищо против, ако хвърлят по едно око, в случай, че реша да я оставя сама за няколко минути. Ще се сбият за това право, господин Бел. Неколцина громогласни политици излязоха от сградата и застанаха пред по-малката от двете лимузини, един седемместен рамблър никърбокър. Айзък Бел отвори прозореца, за да чуе какво си приказват. Шофьор. Към Гранд Централ. Не ми се ще вице-президентството да се окаже в ръцете на гнида като Конгдън, но това е положението. Гласът на парите е силен. Рамблърът се отдалечи. Появиха се и по-възрастните участници в съвещанието. С по-бавни крачки те се качиха във втората лимузина, огромен Кънингам, модел J, сглобена ръчно по скици на самия съдия Конгдън. На Бел възрастните мъже му се сториха по-скоро примирени с решението. Конгдън има повечето от необходимите му делегати, а останалите ще си ги купи. Ако нашият кандидат не беше умрял. Все на куция кон залагаме. Айзък Бел почака Кънингамът да завие зад ъгъла, заедно с ескорта от бръмчащи мотоциклети и се обърна към жена си. Ако Джеймс Конгдън стане вице-президент, животът на президента няма да струва и пукната пара. После целуна Марион по устните. Благодаря, че ми помогна да изглеждам безопасен пред ченгетата. Сигурна ли си, че не искаш да се прибереш?
Сигурна съм. Рече твърдо тя и Бел разбра, че няма да я разубеди. Този път беше различно. Макар да бе облечен като за театър, Бел не взе копринения цилиндър, който лежеше на задната седалка, а сложи мека шапка с широка периферия. Марион оправи вратовръзката му. Винаги съм се питал защо никога не ми казваш да внимавам, вметна Бел. Не ми се ще да спирам устрема ти. И без друго не можеш, смигна и той излезе от колата с усмивка. Но докато пресичаше Уолл-стрит, лицето му се вкамени, а топлотата в очите му изчезна. Джозеф Ван Дорн, едрият, брадат основател на агенцията, стоеше спотаен в сенките, неподвижен като ледена статуя. Очите му зорко шареха по улицата, докато зад гърба му Бел се справяше с ключалката на външната врата. След минута и двамата бяха в сградата. Бел отвори още една стоманена врата с надпис Котелно. Вътре беше топло и влажно. През няколко огромни парни клапи минаваха спретнато сплетени дебели тръби. Ван Дорн огледа контролните табла като се ориентираше по една техническа схема, която извади от вътрешния си джоб. Айзък Бел излезе отново на улицата и се отправи към централния вход на сградата. Като видя скъпите му дрехи, портиерът кимна почтително. Очевидно онези политици бяха прави, гласът на парите беше силен. Последен етаж. Нареди портиерът на прозяващото се пред асансьора Пиколо. Мислех, че всички са приключили там. Не съвсем. Книга първа. Въглища. 1. Мина Глисън номер 1. Глисънбърг. Западна Вирджиния. 1902 година. Нещо от този румен младеж с златна коса изглеждаше подозрително. Един от надзирателите, които наблюдаваха миньорите, вървящи по край релсите към входа на Глисън 1, го посочи на шефа си от агенция Пинкертън Звезда. Звезда първата част на охранителна и детективска агенция в САЩ, основана от Алън Пинкертън през 1850 година. Агенцията се прочува, когато осуетява заговор за убийството на Абрахам Линкълн, а след това му осигурява лични телохранители по време на гражданската война. Б. Пехре. Младежът стърчеше над работниците от Италия и Словения и дори над местните момчета. Но не височината му бе необичайна. Нито пък тънкото му жилаво тяло. Работата бе тежка, а до отдалечените въглищни райони храната достигаше бавно и трудно. В баровете по разкалената главна улица на градчето не даваха безплатен обяд. Един от миньорите, коцукащ на дървения си крак, се спъна в някаква траверса и връхлетя върху друг, който пък се подпираше на патерици. Младежът се плъзна към тях и ги подхвана с толкова леки и плавни движения, сякаш танцуваше. Мнозина усъкътяваха на тази работа, младежът обаче стоеше на двата си крака и все още имаше всичките си пръсти. Не ми прилича на беден работник, презрително се усмихна надзирателят. Наблюдава като котка всичко, което се движи, отвърна агентът от Пинкертън, който носеше бомбе, револвер под пълтото си и блекджек звезда, привързан към китката. Звезда кожена палка с вградена в нея метална топка. Б. Пехре. Може би е от стачниците. Ще му се прииска да не е. Направете път. Една електрическа лебедка опъна метален кабел между релсите. Миньорите, строителните работници и обслужващият персонал на мините отскочиха в страни. Кабелът придвижваше редица от няколко вагонетки от мината към върха на стръмен склон, където беше механизмът за обръщане. Там въглищата се разпределяха и се товареха в шлепове, които ги откарваха към Питсбърг по река Мононгахела. Високият млад миньор поздрави Джим Хигинс, който стоеше на ръчката за дерайлиране. Работата му беше да дерайлира вагонетките, ако се скъса кабелът, за да не полетят обратно в недрата на мината. Ченгетата те наблюдават. Предупреди го Хигинс. Не съм стачник. А ние, стачниците, искаме просто да живеем като човешки същества, да храним семействата си и да дадем образование на децата си. Ще те уволнят. Не могат да уволнят всички. Въглищната промишленост се разраства, а работната ръка не стига. Хигинс беше смелчага. Налагаше му се, защото иначе трябваше да признае, че собствениците няма да се спрат пред нищо, за да държат профсъюза вън от Западна Вирджиния. Работниците, уволнени, задето са казали добра дума за профсюлъза, получаваха в добавка и шут за цялото си семейство, което биваше изхвърлено от бараките, които наемаха от Глисън Консолидейтед Коули Колк.
Ако Глисън надушеше сред работниците си организатори на стачка, агентите на Пинкертън ги изпровождаха до Пенсилвания, пребити почти до смърт. Хигинс. Провикна се един надзирател. Казах ти да смажеш лебедката. Трябва да стоя на мястото си, докато излизат вагонетките. Прави каквото ти казвам. Смазвай лебедката на всеки час. А кой ще спре вагонетките, ако се скъса кабелът? Качвай се и смажи лебедката, да те вземат дяволите. Джим Хигинс не продължи да спори, а се затича по стръмния склон, по край пълните с въглища вагонетки, които се тътрузеха към върха. Младият рус миньор се приведе, за да мине през укрепения с дървени подпори вход на мината и се спусна по тунела. Беше попрочел това-онова за мините, преди да дойде тук. Строго погледнато, релсовият път не вървеше през тунел, който по дефиниция трябваше да преминава през цялата планина, а през Адит. Адитус, спомни си той от латинския в пансиона, значеше вход. Но изход нямаше. Единственият път навън от него беше пътят назад. Младежът премина в галерия, която пресичаше пътя на вагонетките и повика едно момче, което отваряше дървените врати за въздуха от вентилационните шахти. Хей, Сами! Фелър от телеграфния офис ми каза, че твоите Пайратс са победили Бруклин вчера. 8-5. Еха. Мерси, господине. Сами никога не бе доближавал бейсболно игрище от голямата лига, всъщност никога не се бе отдалечавал на повече от 15 км от кухината, където компанията Глисън бе попаднала на богати залежи в питсбъргския геоложки пласт под Пенсилвания, Западна Вирджиния и Охайо. Баща му обаче работел като спирач в железопътната компания B.O., преди да загине в катастрофа, и често се връщал у дома с истории за големите игри с бейсболни картички на прочути играчи. Младежът подаде на Сами шарена литография на първия бейсмен на Рочестър, Хари О'Хейган. През август О'Хейган бе извършил чудо, сам бе направил трипъл звезда, и всеки мъж и момче в Америка още говореха за това. Звезда термин в бейсбола, когато трима от батерите на противника бъдат елиминирани поред. Б. П. Р. Нью-йоркчани си удрят главата в стената, задето го продадоха, каза той и попита по-тихо, вижда ли си Роско? Роско беше шпионин на Глисън, предрешен като общ работник. Момчето кимна в посоката, към която се бе опътил и младежът. Той последва извивките на галерията, която се спускаше надолу в продължение на стотици метри и накрая спираше при залежа. Там се захвана за работа, помагаше в товаренето на извлечените от скалата парчета въглища, които опитните миньори вадеха с помощта на кирки или динамит. Младежът получаваше 40 цента за всяка 5-тонна вагонетка, натоварена през 12-часовите му смени, 6 дни в седмицата. Във въздуха тегнеше въглищен прах и се кълбеше на облаци, които скриваха светлината на електрическите кружки. Ниският таван се крепеше от подпорни и напречни гради, разположени на метър една от друга, за да не се срути под тежестта на скалите, притискащи въглищата. Тук, в страни от главния маршрут на релсите, мулета с кожени оглавници дърпаха вагонетките. Едно от мулетата, женска с малки копита и дълги уши, което според миньорите значеше силно животно, ненадейно спря. Юстас Маккой, местният мъжага, който вече цял ден се оплакваше от махмурлука си, изруга и дръпна юздата. Животното обаче вкопа крака в земята и не искаше да помръдне, а ушите му шаваха при всяко проскърцване на подпорите. Юстас свали колана си и понечи да удари мулето. В този момент русият младеж хвана ръката му. Синко, разкарай се от пътя ми. Викна гневно Юстас. Ще я накарам да тръгне. Просто нещо я стресна. Юстас, също толкова висок, но доста по-широко плещест, сви и умруки се нахвърли върху младежа. Младежът го спря. Юстас изпсува и замахна отново. В този момент в гневното му лице се забиха два удара в елегантна комбинация, твърде бързи за окото и също толкова силни. Юстас се просна на релсите. Гневът и желанието му за схватка се бяха стопили. Миньорите се спогледаха изненадани. Видя ли това? Т.Ц. Юстас Маккой не видя. Младежът каза няколко кротки думи на мулето и то тръгна напред. После помогна на Юстас да се изправи и му подаде приятелски ръка, която другият мъж пое с крива усмивка. Не са ме удряли толкова силно, откак веднъж взех шишето с уиски на дъртия. Отде го научи това раз-два? В Орегон, излъга младежът. Истинското му име бе Айзък Бел, частен детектив от агенция Ван Дорн,
който имаше заповед да издирва профсилъзни саботьори. Това беше първият му самостоятелен случай и трябваше да е под дълбоко прикритие. Затова собственикът на мината не бе казал за него нито на надзирателите, нито на служителите по сигурността на собствената си компания. Страхопочитанието по лицата на миньорите обаче подсказа на Бел, че е направил сериозна грешка. Годината беше 1902. Детективите на Ван Дорн си печелеха репутация на ценни кадри, които си разбират от работата, а мотото им – «Никога не се предаваме! Никога!» – се мълвеше все по-често от обитателите на затворите из цялата страна. Младият Бел бе принуден да признае, че сигурно е единственият човек в цялата агенция, достатъчно тъп, за да издъни прикритието си с лъскави боксови хватки. Роско, шпионинът на Глисън, го гледаше замислено. Но това нямаше значение. В крайна сметка имаха един и същ работодател. Бел щеше да оправи положението с него, но с саботьорите беше по-сложно. Всеки, който чуеше, че е защитил някакво клето му лесиелски майстор лък в мъжественото изкуство на самоотбраната, нямаше да остане заблуден задълго. Направете път. В края на смяната изтощените мъже се тътреха край релсите, за да излязат от мината. Лебедката отново задърпа кабела и 20 вагонетки изкочиха от недрата на мината и бавно поеха нагоре по склона. Върволицата почти бе стигнала до върха, когато веригата, съединяваща кабела с първата вагонетка, се скъса с пукот като от пистолет. Вагонетките спряха. За миг 100 тона въглища замръзнаха неподвижни. После бързо се затъркаляха обратно към входа на мината. Джим Хигинс, който тъкмо се връщаше от лебедката към поста си на дерайлиращата ръчка, хвърли масленката и се втурна надолу. Вагонетките обаче набираха скорост. Изпревариха го и преди той да стигне до ръчката, 20 вагонетки изфучаха по главните релси. Айзък Бел се затича след тях. Видя ръчна спирачка на последната вагонетка и потърси къде да се хване, за да се качи на нея. Влакчето почти го беше изпреварило. Когато и последната вагонетка го подмина, Бел скочи върху теглича и сключи ръце около ръчката. Отпусна се с цялата си тежест върху стоманата, железните плазове натиснаха свистящите колелета и забавиха хода им. Заскърца метал. Ръчката подскочи в ръцете му, а наоколо се пръснаха искри. Бел натискаше с всички сили. Бързите му целенасочени действия и яките му плещи сякаш успяха да забавят катастрофата. Още неколци на мъже тичаха по край вагонетките с надеждата да помогнат. Ала въглищата бяха твърде тежки, а инерцията – твърде голяма. Внезапно, с трясък, почти толкова силен, колкото този от скъсаната верига, се струши и железният щифт, който свързваше ръчката с плазовете. Ръчката остана в ръцете на Бел и той изгуби равновесие. Подпорите на тавана се сляха една с друга, докато вагонетките профучаваха под тях. Само светкавичните рефлекси и здравите му ръце, които стискаха ръба на вагонетката, го спасиха да не падне. Бел се държеше за последната вагонетка, която се мяташе бясно под напора на скоростта и инерцията. Безконтролни и помитащи, вагонетките се люшкаха неудържимо и блъснаха вентилаторната барака край релсите. Подпорните стълбове на паянтовата постройка поддадоха и тя се срина върху огромния вентилатор, който прочистваше въздуха в мината. Една града се вклини между перките му и го спря. «Скачай!» – викаха миньорите. Преди Бел да успее да избере къде да скочи, вагонетките профучаха през входа на тунела за извозване, много по-тесен от досегашния. Да скочи тук означаваше да се размаже в стената. Бел се приготви за рязкото спиране, когато вагонетките щяха да се ударят в дъното на слепия тунел. Скоростта им се увеличаваше и те се люшкаха все по-неудържимо. Най-задната вагонетка се удари в укрепващите гради и ги помете, заедно с няколко въглищни стълба, оставени от миньорите, за да подпират допълнително тавана. Първата вагонетка от всички 19 връхлетя върху дървената вентилационна врата, която сами бе затворил малко преди това. Сами бе изнемощял след 12-часовата смяна, а в почти пълния мрак неумолимият грохот на вагонетките го ужасяваше. Въпреки това остана на поста си и се мъчеше да отвори вратата. Като магнат, издухващ само с жест, просяка от пътя си, влакчето запокити момчето в стената, от вратата останаха само трески, а влакчето на ужасите продължи напред с увеличена скорост. 2. Вагонетката, за която се държеше Бел, стържеше по стените на тунела.
Ударите прекъснаха кабелите на лампите и влакчето продължи да се носи в пълен мрак. Бел се притисна към студената стена на вагонетката, за да намали максимално разстоянието, което тялото му щеше да прилети при удара във въглищната стена. Едва ли имаше още много до нея в дъното на тунела. Внезапно влакчето излезе от релсите. Металът запищя, врязвайки се косо в стената на тунела, а вагонетката на Бел се замята като див кон. Вместо обаче да увеличи заплахата, това спаси живота на детектива. Влакчето забави скоростта си. Когато накрая с трясък се удари във въглищния пласт, Бел здравата се трясна в стената на вагонетката, но не толкова, че да пострада сериозно. Последва тишина, плътна като мрака наоколо. Бел скочи на земята и се затича към изхода, като се плъзгаше с ботуши по релсите, за да е сигурен, че няма да се отклони и няма да се удари в нещо. Тичаше колкото може по-бързо с протегнати напред ръце и с надеждата, че ще успее да спре, преди да е разбил лицето си в някое препятствие. Трябваше да се измъкне час по-скоро от галерията, ако не иска да загине в тъмния тунел. В мрака дебнеха много по-страшни опасности от сблъсък с някакво препятствие. Вентилаторът бе спрял да се върти и смъртоносните руднични газове бързо се натрупваха. Те можеха да вдигнат цялата мина във въздуха. Слава богу, мислеше си Бел, че повечето хора от дневната смяна вече бяха навън, а миньорите от нощната още не беше слезли в мината. Само момчетата на вратите стояха на пост. Внезапно мракът просветля. Нима беше стигнал до изхода? Не е възможно. След това осъзна, че светлината иде иззад гърба му, газовете проблясваха, преди да се запалят. На трепкащата светлина внезапно зърна в краката си едно момче. Мълчуганът пълзеше по релсите. «Ставай!» – викна му Бел. «Долу газовете ще те задушат. Бягай!» Той избута момчето пред себе си и двамата затичаха пред пламъците, които ги погнаха по нагорнището. Кълбящият се зад тях дим съдържаше въглероден оксид, газ без цвят и мирис, който можеше да ги убие за минути, ако преди това не пламнат като факли или ако не ги затисне таванът на галерията. Рязко спряха. Тунела за извоз бе блокиран. Влакчето беше счупило стълбовете въглища, които крепяха тавана и той се бе срутил. Една единствена стенеща града се държеше още и оформяше процеп, не по-широк от половин метър. «Мога да мина, господине. Ще повикам помощ». «Почакай малко», Бел се провря в процепа и подпря с гърба си градата, която щеше да се прекърши всеки миг. «Добре, момче», изпъшка той. «Измъквай се». Момчето не се поколеба. Бел го последва, лазайки по корем. Тъкмо успя да измъкне краката си и градата проскърца страховито и подаде. Тонове въглища изреваха в тясното пространство. «Да вървим». Момчето с ужас се бе вторачило в камънаците, които за малко не ги убиха. Размина ни се, нехайно подхвърли Бел, за да го успокои, а когато и това не помогна, попита, видя ли дали сами се измъкна. «Умря. Влакчето. Хайде. Да се махаме». Двамата отново затичаха напред, но ги спря още едно срутване. Не виждаха светлина, макар да бяха по-близо до изхода. Но за сметка на това чуха удари на кирки. Някой копаеше. Двамата сграбчиха по един камък и заудряха по скалите, за да ги чуят хората от другата страна. Ударите на кирките се чуваха все по-близо. Скоро пред очите на Бел проблесна светлина. Първото лице, което се показа през малкия отвор, беше това на Джим Хигинс, който беше организирал спасителния отряд. Десетимата мъже с него разчистиха камъните, за да могат Бел и момчето да се измъкнат. Щом ги видяха, мъжете викнаха радостно. После очите им се насочиха към отвора. Но оттам не се показа никой. Радостта на мъжете се стопи. «Само двамата ли сте?» попита Хигинс. «Малкият сами е загинал», отвърна тихо Бел. «Други не видях. Дай ми кирката, ще ви покажа пътя». Преди мъжете да успят да минат през отвора, от дълбините на мината се чу експлозия и спасителите вече знаеха, че дори да копаят цяла нощ и цял ден, няма да открият никого и нищо. Въпреки това бяха готови да тръгнат, но отново спряха. Този път не заради експлозия, а заради неколцина полицаи с палки, водени от един Пинкертън, който се провикна още отдалеч. «Джим Хигинс. Тук съм, тъкмо се канехме да копаем». «Джим Хигинс, арестуван си?» «За какво?» «За убийството на момчетата в мината». «Ама, нищо такова». «Напуснал си поста си на ръчката за дерайлиране и не си спрял вагонетките».
Надзорникът ми нареди да смажа. Ти работи ще ги разправяш на съдията, сряза го Пинкертънът. Джим Хигинс изправи рамене и вирна брадичка. Натопихте ме. Разбрали сте какъв съм. Разбрали сте, че побоят не помага и сте решили да ме извадите от играта. Първо ръчката за дерайлиране, за да съм по-далеч от работниците, а сега едно от платените ви съдиичета ще ме бутне в затвора, без да съм виновен, нали? Всички знаем, че съм невинен. Не, подсмихна се едно от ченгетата. Никой няма да те тикне в затвора. Отиваш на бесилото. После полицаите го сграбчиха го и го поведоха навън. Джим Хигинс се обърна и се втренчи в Айзабел. Има още там, откъдето идвам. 3. Тази верига беше чисто нова, каза отговорникът по механизмите в мината, огромен мъжага с телени очила. Лично аз съм я слагал. Не може да се скъса. Казват, че и една слаба брънка е достатъчна, за да се скъса, отвърна Айзабел. Двамата мъже стояха до лебедката на върха на склона и пред очите им релсите се спускаха стръмно към входа на мината. Неколци на механици трескаво монтираха временни вентилатори, а стотина спасители стояха и ги чакаха да свършат, за да се прочисти мината от отровните и запалими газове. Едва тогава щяха да влязат в галериите, където бяха останали другарите им. Механикът се наежи. Не слагам слаби брънки, синко. Оглеждам всяка една по-отделно. Чудя се, каза Бел, дали пък кабелът не се е скъсал. Много се чудиш, господинчо. Бел се усмихна приятелски и в сините му очи разцъфна нещо теменужено. Понеже аз карах влакчето до дъното на мината, ми е много чудно кой и защо го пуснал надолу. А, ти си тоя, дето се е опитал да го спре. Дай да ти стисна ръката, синко. Смело момче си. Ще ми се да бях успял, отвърна Бел. Но се чудех. Не се чуди, кабелът си е наред. Ела да видиш. Механикът поведе Бел към огромна мъкара, около която бе на вид дебел почти 3 см стоманен кабел. Пръстът му посочи здрав възел на края. Ето този накрайник пречи на кабела да заяжда. Виждаш ли, че накрайникът е непокътнат? Обезопасителите също не са помръднали. Значи все пак се е счупила брънка във веригата. Механикът поклати глава. Ако успеят да извадят веригата от бъркотията долу, обзалагам се, че е здрава като в деня, когато я сложих. Направена е от стомана с примеси на молибден. Знаеш ли какво е това, синко? Бел знаеше, но прост работник, сигурно не, затова поклати глава. Чувал съм, но не знам точно какво е. Сплав, създадена от френски металурзи. Много по-здрава е от обикновената стомана. Молибденът не се чупи. Тогава как се е случило? Попита Бел. Може да е била скобата. Каква скоба? Въртящата се скоба, която свързва кабела с веригата. Правим я такава, за да се захваща кабелът по-лесно, а се върти, за да се разпределя тежестта. Обзалагам се, че тя е подала. Често ли се чупят тези скоби? Никога. Е, почти никога. А дали не е била твърде малка за целта? Не, сам съм я слагал. Издържа по-голяма тежест от тази, която трябва да крепи. Не мога да си представя какво е станало. Бел тък му се чудеше дали има някакъв достатъчно учтив начин да попита механика още нещо, за да продължи разговора си с него, когато при тях се появи един от охранителите на мината и изгледа Бел подозрително. Какво си плещите вие двамата? Механикът не се стресна. Беше ценен кадър и си знаеше мястото. Но Айзабел, нищо и никакъв миньор, трябваше да отстъпи, освен ако не събереше смелост да го погледне в лицето с риск за работата си и да му каже да върви по дяволите. Бел обърна гръб на охранителя и закрачи надолу. Къде отиваш, бе? На теб говоря. Поправиха вентилаторите, обади се през рамо Бел. Отивам с спасителите. Ти ще дойдеш ли? Охранителят не искаше да влиза в мина, пълна с отровни и запалими газове, и не отговори. Бел се присъедини към спасителите, които вече опъваха нови кабели от динамото и работеха здраво с кирките и електрическите бърги, за да разчистят извозния тунел и галериите. Когато последното тяло беше изнесено, изтощените спасители поеха към повърхността. Бел угаси челника си и сви в една галерия. Лампите на останалите избледняха нагоре по извозния тунел. Когато и последната светлинка изчезна, Бел запали отново челника си и пое по следите на странната авария. В досегашното си разследването не беше попадал на нещо, което да му подскаже, че в мината има саботьори от профсъюзите.
И майче вече знаеше защо. Седмици наред работи под земята, току-що оцеля след срутване и в главата му все по-ясно се оформяше съмнението дали саботьорите, заради които бе наета неговата агенция, изобщо съществуват. Нямаше съмнение, че откакто има спорове между работници и работодатели има и саботажи и други изблици на насилие, престрелки с пенсилванската служба по въглищата и желязото, и умручни боеве, побой с палки, включително дерайлирали локомотиви и взривени мостове. Много стоманолеярни спираха работа и металът изстиваше и се съсипваше или просто някой взривяваше пещите им. Шлепове и влекачи бяха пускани да плават безпризорно по реките, подпалваха фабрики, късаха телеграфни жици, имения на мирни магнати изгаряха до основи, конни полицаи се врязваха в редиците на стачниците като кавалерия по време на война, картечници обстрелваха палаткови лагери. Но в мината, дълбоко под повърхността, саботажът си беше чисто самоубийство. Самият саботьор би загинал, смазан от срутванията, задушен от отровните газове или изгорен, ако газовете се възпламенят. Но преди да докладва на шефа си, господин Джозеф Ван Дорн, млад детектив като Бел, особено при първия си самостоятелен случай, трябваше да е абсолютно сигурен, че инцидентът е бил случайен. А за това бяха нужни доказателства. Доверявай се на видяното, а не на това, което се очаква да видиш. Това бе първият му урок в дългото чиракуване при ветерани като Луиш Кларк, Макфултън и Уолтър Кисли. Урок, който и Джозеф Ван Дорн повтаряше постоянно. Бел закрачи надолу към дъното на тунела и обходи с светлината от челника си разкривените останки от вагонетките, които се бяха разбили в още необработения залеж. Последната вагонетка, която така го подмяташе насам натам, докато летяха надолу, по пътя нагоре всъщност бе първата и точно към нея бе прикрепена веригата. В предната част на вагонетката, в левия и в десния и край имаше халки, през които минаваше веригата. Тя се беше счупила точно по средата. Бел не откри каквато и да било скоба. А от счупената брънка на веригата намери само едната половина, здраво забита в съседната. Когато се опита да я откачи, се поряза. Като смучеше пръста си, Бел огледа острия ръб. Брънката се беше счупила по дължина и би следвало ръбът да е нащърбен, но той бе гладък и остър като бръснач. Явно някой бе помогнал на брънката да се счупи. Бел я извади и я прибра в джоба си. После потърси липсващата скоба. Сигурно бе паднала между траверсите. Търсеше, докато маслото на лампата му почти свърши, но така и не я откри. Още една загадка. Явно скобата се бе измъкнала от счупената брънка. Но как е минала през накрайника, който механикът му показа? Докато крачеше към изхода на мината, Бел си спомни за ченгетата, които го наблюдаваха. Не си струваше да рискува да го спипат с брънката, ако го накарат да си изпразни джобовете. Бел се огледа и ямушна в малка пукнатина между една от подпорите и въглищния пласт. Отбеляза си мястото, 4 подпори над най-дълбоката от страничните галери, и бавно пое към изхода. А дали подпорите не бяха 3? Върна се и ги преброи отново, докосвайки всяка една по-отделно. 4. Косата му настръхна. Имаше фотографска памет. Как би могъл да забрави броя на подпорите за броени секунди? Наоколо цареше странна тишина. Нещо се бе променило. Вентилаторите бяха спрели. Газовете отново се събираха. Нищо чудно, че главата му се мае. Бел се обърна и се запрепъва нагоре към изхода. Ако беше газ гризо, нямаше никакъв шанс. Щеше да го повали за секунди. А може би е бял газ от угасените пожари? Оставаха му минути, вероятно по-малко от 10. Бел се затича тромаво. Главата му пулсираше, а сърцето блъскаше в гърдите му. Имаше чувството, че отровните газове го преследват, разбиват се като приливни вълни, надигат се, разплискват се, обвиват ботушите и коленете му, дърпат го назад и надолу. Напрягаше сили и се опитваше да тича все по-бързо, а гаснещият му фенер хвърляше бледи сенки по траверсите. Нещо проблесна под краката му. Лежеше под дясната релса, почти скрито. Бел се спря и се вгледа надолу, като се опитваше да подреди мислите в натежалата си глава. Скобата? Дали не му се привижда? Или наистина има парче от нея точно под краката му? Да се наведе ли? Имаше чувството, че ако го стори, няма да успее да се изправи. Виеше му се свят. Но беше важно да го направи. Саботьорът. Бел събра сили, наведе се и се подпря на едно коляно. Посегна към парчето метал, но внезапно върху ръката му падна сянка. Айзък Бел вдигна глава.
Погледът му срещна чифт златни очи, едновременно далечни и пронизващи като надебнещ вълк. Челюстите между очите се превърнаха в юмрук. Явно газовете бяха размътил разсъдъка му. Бел понечи да се изправи. Трябваше да избяга. Юмрукът го връхлиташе с силата на бясно движещ се локомотив. Ръцете на Бел се вдигнаха от само себе си, за да блокират и отвърнат на удара. После нещо сякаш експлодира дълбоко в главата му и пред очите му притъмня. Айзък Бел се събуди от лек повей, който галеше лицето му. Лежеше по гръб между две релси. На грапавия таван над главата му мъждукаше електрическа крушка. Болеше го главата, болеше го и челюстта. Надигна се. В съзнанието му се върнаха спомените за спрелите вентилатори и опитите му да избяга от натрупващите се газове. Сега вентилаторите работеха и вкарваха свеж въздух в галериите. Бел се изправи и се заискачва по тунела, а умът му се луташе сред спомени, съновидения. Спомни си, че откри счупената брънка от веригата и я скри в цепнатина между една от подпорните гради и стената. Четвъртата града над най-дълбоката галерия. После зърна липсващата скоба. Или пък не. Мислите му се блъскаха безредно. Видя ли я? Или не я видя? Привиждаха му се жълтеникави очи. Сянка. Призрачен умрук. Главата го болеше. И челюстта. Беше паднал лошо. Единственото, което знаеше със сигурност, беше, че е извадил от късмет с вентилаторите, които са заработили отново, преди отровните газове да го задушат. Най-накрая в далечината проблесна светлината на изхода и Бел ускори крачка. Типък откъде се взе? Миньорите, които оправяха електрическите кабели, го зяпнаха изненадани. Бел посочи с палец зад гърба си и добави. Да кажете на механиците, дето са поправили вентилаторите, че ще ги черпя. Пред входа стотици мъже и момчета чакаха да слязат на работа в мината. Бел се мушна в тълпата и като избягваше внимателно пазачите на компанията, излезе от загражденията и се опъти към стаята на телеграфа. Бел вървеше по главната улица на Глисънбърг, набраздена от дълбоки коловози, издълбани от колелета на каруци. От двете и страни се редяха дървени бараки, а от някъде се носеше невероятна воня. На всичкото отгоре по улицата се штураха и някакви кози, които Бел внимателно избягваше, докато обмисляше какво съобщение да изпрати на Джозеф Ван Дорн. Кой би саботирал мина? Нито един член на профсъюза не би избивал собствените си хора. Още по-малко погрижливият Джим Хигинс, който не спираше да говори за умереност. Но ако саботьорите не бяха хора от профсъюза, кой тогава би могъл да го направи? Собствениците. Но те щяха да загубят най-много, ако затворят мината. Катастрофата можеше да е много по-тежка, можеха да загинат стотици хора, а мината да прекъсне работа си не за дни, а за месеци. Кой тогава? Бел нямаше отговор. Мисълта му се насочи към други необясними неща. Със сигурност някой бе разрязал веригата. Но в момента, когато тя се скъса, вагонетките се изкачваха нагоре по хълма пред погледите на стотици хора. Никой, включително самият Бел, не видя мъж с ковашки умения, покачен на вагонетката, който да троши веригата с чук и длето. 4. Щом пристигна в Питсбърг, Айзък Бел се изкъпа два пъти. Първия път в квартирата си за 5 цента, където беше оставил багажа си и където успя да свали достатъчно въглищен прах от себе си, за да го допуснат в нафукания клуб Дюкесн, богато обзаведен в псевдоримски стил и извисяващ се насред златния триъгълник, точно там където река Мононгахила се сливаше с Алигейни, за да образуват река Охайо. В клуба Бел се изкъпа втори път и след това облече безупречния си бял костюм. Като мина по край портиера в преддверието, го помоли да предаде на господин Ван Дорн, че го чака на бара. След това младият детектив влезе в любимото място за запой на индустриалците и железопътните магнати, които управляваха столицата на американската стоманено-въглищна империя. Бел старателно беше проучил тази империя и разпозна мнозина от мъжете в огромното помещение. Но човекът, който мигновено привлече вниманието му, седеше като крал сред придворни пред огромна камина, украсена с издялани акантови листа и махагонови сатири в реален размер. Мъжът сказваше Джон Глисън, попрякор черния джак, безскрупулният собственик на Глисън Консолидейтед Коули Колк звезда. Звезда в случая думата не значи кокаин, а кокс. Б. Пехре. Ако експлозиите и загиналите предишния ден деца в собствената му мина го притесняваха, определено успяваше да го скрие много добре.
Вместо това с усмивка, подобна на кривите усмивки на сатирите за себе си, той се надсмиваше над останалите магнати. Когато разкарам профсъюзите от Западна Вирджиния, ще продавам въглища по-евтино от всички в тази стая и ще ви иззема клиентите. Един достолепен старец по Моравия. Дядо ми е един от основателите на този клуб, господине, и без колебания ви заявявам, че сте лешояд. Но горд лешояд. Стрелна в отговор Глисън. Ако не ме подкрепите срещу профсъюза, ще изкупя кокалите ви на търга за банкротирали. Възрастният мъж се врътна и изфуча ядосано навън. Другите обаче замълчаха и се отпуснаха облегчено, когато някой се сети да насочи разговора към победната серия на Pirates. Ето те и теб, Айзък. Чу се жизнерадостният глас на Джозеф Ван Дорн, който влезе през вратата. Той пое протегнатата едра длан на Бел в собствената си, още по-огромна, но с извънредно добре поддържани ногти, и я раздруса мъжки. Ван Дорн беше висок, с голям гръден кош и още по-голям търбух. Размерите му обаче никак не намаляваха неговата пъргавина. Прехвърляше 40-те и косата му сериозно беше започнала да оредява, приличаше на замогнал се в далечния изток морски капитан или на ковач, изобретил инструмент, от който е натрупал състояние. Изглеждаше дружелюбен и усмивката лесно се появяваше на лицето му и в полуприхлопените му тежки клепачи. Гъстите му червеникави бакенбарди се сливаха с още по-ярко червена бръда. Целият му вид с нищо не подсказваше, че този мъж е бич за подземния свят, а мнозина осъдени престъпници още се питаха как така са се заблудили. Основателят и главен детектив на агенция Ван Дорн трудно се впечатляваше и почти никога не се сконфузваше, но след като се огледа наоколо, попита тихичко младия Бел. Как пък успя да се намърдаш тук? Бащата на приятеля ми от Йейл, Кенни Блум, ме препоръча. Знаят ли какво работиш? Не, сър. Използвам дагет за фасада. Браво! Тук можеш много неща да научиш. Та какъв е този спешен доклад? Бел се беше разбрал да им запазят маса в едно тихо ъгълче и побърза да поведе Ван Дорн натам. Но още преди да успее да продума, шефът му заговори. Няма да повярваш, Айзък. Току-що се срещнах с президента. Черния Джак. Не с Глисън. С президента? Не ви разбирам. С президента на Съединените американски щати. Самият Теди Рузвелт. Голям като света. Здрависахме се. Но да знаеш, че е по-дребен, отколкото изглежда на снимки. Обаче е огън човек. Чудесно, сър. А сега да ви кажа, че открих нещо в мината. Получихме страхотна работа, Айзък. Принц Хенри пристига в Америка, немският принц Хенри пруски. И ние сме една от агенциите, които ще го пазят. Затова Теди ме покани в Белия дом. Казвам ти, Айзък, ако Ван Дорн опазят принц Хенри от анархистите, ще влезем право в берлогата на охолството. Поздравления, сър! Чудесни новини! Бел знаеше за мечтата на Ван Дорн да разшири агенцията и да има бюра не само в Чикаго, но и във всеки по-голям град, а може би някой ден дори и в Европа. Предложението да охраняват принц Хенри несъмнено бе дошло в резултат от работата по 8 дни в седмицата, 13 месеца в годината и шефът разбираемо се вълнуваше. Докладвай бързо, Айзък. След час имам среща с шефа на Питсбъргската полиция. Ще организират голям приветствен банкет за принц Хенри точно тук, в този клуб. Бел трябваше да намери начин да привлече вниманието на Ван Дорн и да получи разрешение да разследва инцидента в името на справедливостта, макар да бяха наети от въглищната компания. Мотото на Ван Дорн – никога не се предаваме. Никога. Е основано на принципи, нали? Разбира се. Никога не си затваряме очите за престъпления. Никога не изоставяме невинни. Това бе първото, на което ме научихте, сър. Бяхме в Чикаго, в бара на Джимми Армстронг, и казахте, невинните са неприкосновени. Бел замълча. Джозеф Ван Дорн довърши кредото, което собственоръчно набиваше в главите на всичките си хора. И дълг на силните е да ги закрилят. Момчетата, убити в инцидента вчера, са невинни, сър. Членът на профсъюза Джим Хигинс е невинен. Но катастрофата не беше случайна. Очите на Ван Дорн пробляснаха и Бел разбра, че е успял да привлече вниманието му. Можеш ли да посочиш кои са саботьорите? Не е бил саботьор. Моля. Не и в този смисъл. Не е дело на профсъюза. А чие тогава? На провокатор. Какво, по дяволите, приказваш? Стига увърта.
Саботажът си е саботаж. Не, сър. Не и в този смисъл. Спри да ми говориш за този смисъл, а кажи най-сетне в кой смисъл. Счупената брънка на веригата, която предизвика катастрофата, е била счупена умишлено, смея да кажа, от провокатор. С каква цел? В името на по-тежко престъпление. Какво по-тежко престъпление? Не знам, призна Бел. Имало е подобни прецеденти, когато провокатори са били използвани, за да се изфабрикуват доказателства срещу членове на профсъюза. Но не мисля, че в случая става дума за нещо такова. Ван Дорн се облегна на стола и кръстоса ръце на гърдите си. Радвам се да го чуя. Скъпичко ще му излезе на Джак Глисън да си срине мината, само за да намери извинение да арестува стачници. Знам. За това се чудя. А ти къде беше, когато са саботирали вагонетките? Не те ли изпратих, за да предотвратяваш такива неща? Съжалявам, че не оправдах доверието ви, сър. Ван Дорн се взираше сурово в него почти половин минута. Накрая продума. И до това ще стигнем. Какво видя? Бел му описа какво е подхранило подозренията му, че не става дума за саботаж, самоубийствения ефект на подобно начинание под земята, странния белег от длето, успеха на въгледобивната компанията в подкопаването на усилията на профсъюза след ареста на Хигинс. Джозеф Ван Дорн отново се втренчи в младежа. Бел посрещна с хладнокръвие погледа на работодателя си. Шефът беше крайно амбициозен, но честен и отговорен човек. Противно на преценката си, каза той накрая, ще ти разреша да разследваш смътната си хрумка една седмица. Но само една. Благодаря, сър. А може ли да викам хора на помощ? Не мога да отделя никого. Тази обиколка на принца ще ми глътне цялата работна ръка. Сам си, момче. Откъм богато обзаведената трапезария се разнесе глъчка. Свитата на черния джак се поклащаше важно към богато отрупаните маси. Глисън тресна си умрук по една от тях и гръмко се врече. Ще унищожа миньорските профсъюзи веднъж завинаги. По-възрастните собственици го посъветваха да внимава, защото пенсилванския профсъюз е силен, а зимата иде и не могат да си позволят стачка. Народът няма да търпи милиони да мръзнат в собствените си домове. Собствениците на антрацитните мини вече са с по 2 милиона назад, за да плащат, да хранят, да приютяват и да въоръжават 5000 души въглищна полиция звезда. Мътните го взели, ако увеличим заплатите на всички миньори с по 10 цента, ще платим по-малко, отколкото плащаме на тези ченгета. Звезда частни полицейски сили, създадени от законодателните органи на щата Пенсилвания, но използвани и поддържани от различните въглищни компании. Пехре. Глисът отново тресна по масата и сребърните прибори подскочиха. Сервитьорите се хвърлиха да спасяват кристала. Господа, повтарям, ще унищожа миньорските профсъюзи веднъж завинаги. А няма ли да е по-разумно просто да дадем на миньорите малко увеличение и да прекратим недоволството им в зародиш? Попита един от собствениците. Преди онзи проклет диктатор Рузвелт да се е намесил и да поиска да признаем легитимността на профсъюза, добави друг. Ван Дорн прошепна на Бел. Хората около Теди ми казаха, че най-много му се иска да сложи край на стачката. Джак Глисън посрещна с присмех приказките за компромис. Ако миньорите се разбунтуват, ще смажа стачката им, както съм правил винаги до сега, изперчи се той. Бел пошушна на Ван Дорн. Чух го на бара. Той иска стачка, ако това ще навреди на конкурентите му. Твърд мъж, отвърна шефът му. И много способен. Ван Дорн също беше твърд мъж, но не чак толкова безчувствен, та да крие топлите чувства към протежето си. Бел бе негов личен помощник и люби младши детектив откакто завърши Йейл. Внимавай, Айзък. Чу какво каза Глисън. И миньорите, и собствениците сплетничат, за да спечелят каквото и да било преимущество, а залозите в тази война са високи. Явно всички се окопават и се готвят за битка до смърт. Гледай да не се озовеш между двата лагера. Ще внимавам, сър. Каквото и да правиш, не избирай страна. Да, сър. Обещавам. Не ти вярвам. Бел сковано изпъна гръб. Сър, дадох ви дума. Знам, че ще нарушиш обещанието си и ще сториш нещо необмислено в мига, в който чувството ти за справедливост заговори. Не ви разбирам. Виждал съм те как действаш. Сърцето ти е отворено за онеправданите.
За разлика от повечето привилегировани като теб хора, ти забелязваш съществуването на онеправданите. Това те издига много над останалите, което навярно е похвално, но не си търси сам смъртта, като се опитваш да преобърнеш естествения ред. 5. Айзът Бел се прибра в квартирата си за 5 цента, навлече миньорските дрехи, плати на хазяйката и пое обратно към мините. Стигна до Моргантаун, Западна Вирджиния в пътнически вагон на БИО, а после измина оставащите 12 км през стесняващата се долина по новопостроената железопътна линия за Глисънбърг. Последната спирка на вагонетката беше до съда, скалъпена на бързо дървена постройка, свита между река Мононгахела и някакво стръмно възвишение. До нея се виждаше по-големия и значително по-здраво построен склад на компанията Глисън. В постройката на съда се помещаваше мировият съдия, най-висшата законова инстанция в околността. Едно мазе в сградата пък бе превърнато в затвор. Бел се опъти към затвора. Разполагаше само с една седмица, за да докаже предположенията си или поне да заинтересува шефа. Докато пътуваше насам с влака, се чудеше откъде да започне и реши, че най-продуктивната първа стъпка в това разследване е да убеди пазачите в затвора да го пуснат при Хигинс. Профсъюзният деятел си разбираше от работата. Беше работил върху организирането на стачката и със сигурност беше научил на кого от миньорите може да вярва, от кои полицаи да се пази, кого сред високопоставените чиновници да се опита да дръпне на своя страна. Бел нямаше търпение да види как Хигинс ще реагира на предположенията му, че има провокатор и кой според него би могъл да бъде той и какво цели. Край входа на затвора се тълпяха миньори с семействата си. Бел елегантно премина през тълпата, като докосваше вежливо периферията на шапката си, когато се разминеше с някоя жена и внимателно пристъпваше в страни от дечурлигата в краката си. Тълпата бе смълчана и сериозна. Лицата на някои жени бяха подпухнали от плач. Това бяха майките на вратарчетата, досети се Бел. Колко ли от тези жени бяха загубили момчетата си? А колко ли от момчетата бяха единствените работници в семействата си? Хората си говореха тихо, като паство в църква, което чака да започне службата. И докато Бел минаваше през събраното множество, дочу приглушените им обвинения. Повечето бяха към Джим Хигинс, а не към компания Глисън. Полицията на компанията, дебели възрастни мъже, охраняваше затвора и Бел се боеше, че ако обстановката се нажежи и тълпата се разгневи, както се случва с събрани на едно място скърбящи хора, тези мъже няма да могат да опазят Хигинс. Обикновено подобни групички от пазачи се предвождаха от агенти на Пинкертън, но сега не се виждаше такъв. За сега тълпата беше спокойна и пазачите владееха положението. Щом Бел се приближи, те препречиха входа. Бих искал да посетя Джим Хигинс, рече им Бел. Без посещения. Свещеникът му в Чикаго ми изпрати телеграма, помоли ме да го нагледам. Не ме еня, ако ще и папата да ти е пратил телеграма. Без посещения. Свещеникът изпрати и пари. Мислеше, че малко финансова подкрепа може да му осигури удобство, докато пристигнат адвокатите му. Ченгето навлажни устни. Искаше подкупа. Бел посегна към джоба си. Ала възрастният мъж поклати глава. Имам заповед, без адвокати, без свещеници, без посещения. Вече опитах, чу се женски глас иззад Бел. Щом не позволяват на сестра му да го навести, няма да позволят и на свещеника му. Айзът Бел се обърна към звънливия глас. Щом очите им се срещнаха, през главата му като локомотив бедлец премина отчаяната мисъл. Ако ченгетата са отказали на нея да влезе, сам Бог няма шанс. Жената бе изумително Божие творение, сиви бляскави очи надничаха изпод коса, черна като беззвездна нощ. Бел свали кепето си и протегна ръка. Айзът Бел, представи се той. Не знаех, че Джим има сестра. Мери Хигинс, отвърна жената и скептично изгледа ръката на Бел. Не знаех, че Джим има свещеник. От чикагската му енория, обясни високо Бел, за да го чуе и ченгето. Мъжът слушаше с подозрение разговора между двамата. Джим е атеист, рече жената и му обърна гръб. Бел я последва през тълпата и я настигна на спирката на вагонетката. И вие ли сте атеистка? Още не. Кой, по дяволите, сте вие? Запознахме се Джим в мината. Опитваше се да ме привлече в профсъюза. Защо не е успял? Бел свира мене. Честно казано, боях се да не ме уволнят. Защо тогава го посещавате в затвора? Мисля, че изтегли късата клечка.
Това, което правите, ще ви докара уволнение също толкова сигурно, колкото и членството в профсъюза. Какво е работата с вас, господин Бел? Бел имаше добър слух за необичайни изрази и разпозна каква е работата с вас като английски или австралийски. Може би жената бе живяла в чужбина. Или четеше романи. Докато ви обяснявам каква е работата, отвърна той с усмивка, ще ми направите ли честта да се присъедините към мен за чаша чай? Мисля, че в магазина на компанията могат да ни предложат. Не бих изхарчила и цент в този магазин. Както и в който и да било магазин на компанията. Не знам къде другаде предлагат чай. Точно в това е въпросът, не мислите ли, господин Бел? Компанията има монопол върху всичко и работниците нямат избор, освен да плащат ненормалните и цени. Плащат им в купони, вместо с истински пари, които могат да харчат само в магазина на компанията. Превърнали са ги в крепостници. Или изполичари. Роби. Явно брат ви не е единственият профсъюзен деятел в семейството ви. Напълно сте прав. Около очите й се появиха едва забележими бръчици от лека усмивка, докато обхождаха чертите на младия хубавец пред нея. Само че идеите на Джим са твърде благоразумни като за мен. Напълно ли сте сигурна, че няма да направите изключение за един чай? Абсолютно. Отсече Мери Хигинс. После обърна очи към редицата съборетини, квартири и временни постройки край разкалената уличка и погледът изпря върху един бар с фенер зад прозореца. Има и други начини. Елате с мен, каза тя. Бел погледна към растящата тълпа край затвора и последва Мери Хигинс. Тя вървеше целенасочено и бързо. Полите на роклята й се поклащаха от дългите крака под тях. Когато пристъпи на дървения тротуар, полите разкриха ниски ботуши, а малко над тях – красиви глезени. Има фигура на момиче от танцова забава и поглед на училищна възпитателка, реши Бел. В мига, в който прекрачиха в бара, се появи съдържателят и отдалече завика. Забранено за дами. Мери Хигинс го прикова с още една от леките си усмивки, изгледа го право в очите и рече. Някъде зад бара е канцеларията ти и там има кана горещо кафе. Чудя се дали с този господин не бихме могли да си купим по чаша кафе и да го изпием на бюрото ти. Челюстта на съдържателя висна. Откъде знаете? Баща ми притежаваше бар и обичаше да казва, че ако пиеш каквото продаваш, ще свършиш в приюта за бедни. Разбирал е от работата си, отвърна съдържателят. Елате. Мери Хигинс запристъпва решително напред, а полите й вдигнаха прахоляк от пода. В канцеларията съдържателят се извини. Нямам мляко обаче. Няма нужда, рече тя и хвърли бърз поглед към Бел, който кимна в съгласие. Ще ви оставя. Насаме, и добави рязко. Надявам се, на всички ни е ясно, че това не е любовно гнезденце. В очите на младия миньор проблесна опасна искрица и мъжът побърза да се извини. Не исках да намеквам, че... Благодаря. Пресече го Мери Хигинс и махна с ръка. После седна зад грубото бюро и направи знак на Бел да вземе едно от буретата, предназначени за сядане. Господин Бел, вие сте загадка. Как така, госпожица Хигинс? Облечен сте като миньор, но говорите като конте от Пето Авеню, което се опитва да звучи като миньор и отчаиващо се проваляте в опита си да скриете маниерите си на човек от привилегированата класа. Кой сте вие и какво искате? Бел увеси нос, самото олицетворение на смущението, ако не и на вината. Тя имаше изключително зорко око и внимателен слух, тъй че Бел не се изненада, че е забелязала пробойните в маскировката му. От нея можеше да излезе добър детектив. Още откакто я видя беше забелязал проницателния и поглед и си бе приготвил защита, решен да остане в ролята си колкото се може по-дълго. Никога не се отклонявай от версията си, беше му казал веднъж Уиш Кларк, като нагледи урока си с здрава глътка уиски. Покажи на хората, че си безобиден пияница, обърни внимание на детайлите и запази същността. Колкото по-близо е до истината версията ти, толкова по-малко неща ще имаш за отричане. Бел рече. Ще започна с това кой съм. Права сте. Роден съм сред привилегии. Баща ми обаче изгуби всичко през паниката от 93-та звезда. Майка ми почина, а баща ми се застреля, дали от срам или от скръб, не знам. От тогава познавам само теглила. Но съм горд да кажа, че намерих мястото си под слънцето с двете си ръце. Звезда е една от най-тежките икономически кризи в света до тогава 1893 година.
възникнала в резултат на прекомерно железопътно строителство с съмнително финансиране, довело до поредица от банкови фалити. Б. Пере. Мери Хигинс рязко погледна към ръцете му и младият детектив се благодари за мазолите от работата с лопатата. Принцове и властелини както се издигат, тъй и падат. Цитира тя Оливер Голдсмит. Крехки са с полуките им като стъкло от дъх раздуто, довърши Бел. Искате да повярвам, че отидохте на посещение при брат ми от едната доброта? Само това мога да му предложа. Нещо в историята ви не струва, господин Бел. Не се опитвайте да лъжете дъщеря на миньор. Мислех, че е притежавал бар. Измислих го, за да можем да изпием по чаша кафе на спокойствие, отвърна тя. Явно умееше не по-зле от Бел да изкривява истината в полза на целите си. Може да сте загубил именията си, но начинът, по който сте живял, ви пречи да видите, камо ли да разберете конфликта между капиталистите и работническата класа. Не чак цял живот. Същността на войната за справедливост лесно може да се изрази в две изречения. Не може да има мир без справедливост. Не може да има справедливост без равенство. Добре казано, похвали Абел. Красноречива сте, до сега никога не бях мислил за случващото се по този начин. Нямам намерение да съм красноречива, господин Бел. Красноречието е шлака, отпадък, както и дрънкулките в именията ви. Надеждите на брат ви са по-скромни. Думите му бяха, единственото, което искаме е да живеем като човешки същества, да изхранваме семействата си и да образоваме децата си. Брат ми е плах мечтател. Той трябва да разбере, че няма да спечелим войната за справедливост, докато работниците и капиталистите не станат равни и докато работникът не разполага с капитала си. На брат ви първо му трябва адвокат. Умен адвокат, който да убеди съдията, че Джим няма как да бъде обвинен за случилото се в мината. Компанията му беше възложила втора задача – да смазва лебедката. Отдалечи се твърде много от поста си. Когато го арестуваха, каза, че всичко е задето са научили, че естачники са нагласили ситуацията, за да го неутрализират. Не съм изненадата. Нито пък, че брат ми не е успял да прозре замисъла им. Както казах, той е мечтател. Съдържателят влетя в офиса, изпаднал в паника. Трябва да си вървите. Затварям. Адът се изсипа на земята. Навън слънцето вече захождаше зад планината и в дълчинката тъмнината се сгъстяваше. Духна студен вятър, а от реката плъзнаха влага и мъгла. Сградата на съда тънеше в сенки. Тълпата пред нея се беше отруила. Преди хората шепнеха, а сега вече викаха. Майки се отдалечаваха с децата си, сякаш усетили приближаващата се опасност. По главната улица се стичаха още мъже, помъкнали бейсболни бухалки и дръжки на кирки. Какво викат? Попита Мери, макар със сигурност да бе чула. Просто не искаше да повярва. Убиец, отвърна Бел. Стой тук. Ще видя какво мога да сторя. Хенри Клей вървеше през тълпата на пръв поглед безцелно. Беше на около 35 години, всяко телосложение, което не му пречеше да се движи с елегантна лекота и грация. Макар да не бе изключително висок, широките му раменете бяха доста впечатляващи и той обикновено ги прикриваше с скъпи костюми, когато беше в офиса си на Уолл Стрийт, или с раздърпано пълто, когато се преструваше на миньор. Червената кърпа на врата му не крещеше, че е привърженик на профсъюзите, но показваше ясно на чия страна е в конфликта между работници и капиталисти. Шапка с мека периферия криеше в сянка лицето и очите му с златисти точици, които сега изглеждаха тъмно кафяви. За миг Клей се озова лице в лице с някакъв нахъсан миньор и промърмори тихо. Копелето по-добре направо да беше застреляло тия момченца. Докато го подминаваше, миньорът извика убиец. Охранителите на Глисън трепнаха неспокойно. Пътюм по край друг мъж, Клей прошепна. Клетите момченца, даже не ми се мисли колко са страдали. Убиец. Изригна вик зад него. Все едно натискаше електрически звънец. Клетите момченца. Убиец. Клей спря пред двама мъже, които сякаш се колебаеха. Изглеждаха разумни и не възнамеряваха да рискуват. Няколко човека ми казаха, че той е Хигинс е шпионин на компанията. Я стига глупости. Кой си ти? Как се казваш? Клагард, отвърна Клей и им подаде ръка, като ги привлече като риба на кука с усмивка на опитен търговски представител. Джон Клагард. И какви са тия приказки за Хигинс?
Чух, че е член на профсъюза. Яс, намеси се другият. Точно както шефовете ви искат да мислите. Онези момчета ми казаха, че точно когато един техен приятел казал да на змията, пинкертаните му се лепнали като блажна боя. Пребили го, надули му лицето като балон и му счупили ръката. Шпионин. Убиец. Шпионин. Клей продължи да се движи из тълпата, като не спираше да подклажда омраза към Хигинс. После се качи на едно корито за коне и се огледа. Така, ето го и него, любимецът на Джозеф Ван Дорн, младият Айзабел. Търчеше по стъпалата на съда и се опитваше да вразуми тълпата. 6. На въжето. Бел изкачи стъпалата на съда, точно когато развилнялата се тълпа започна да иска линч. Да увисне. Убиец. Шпионин. Я се спрете. Бел имаше мощен глас и когато викна, думите му стигнаха до най-отдалечените хора в множеството. Бел вдигна ръце и сякаш стана двойно по-висок. Заговори бавно, отчетливо и силно. Джим Хигинс не е шпионин. Джим Хигинс е честен и работлив човек, като всеки от нас. Шпионин. Бел посочи с показалец миньора, който бе извикал. Кой ти каза, че Джим е шпионин? Хайде, човече, кажи ни. Някой, когото познаваш? На когото вярваш? Кой? Миньорите се спогледаха и после отново впериха очи в Бел. Джим Хигинс е толкова човек на компанията, колкото и всеки от вас. Мъжът стояха нерешителни и объркани. Отзад обаче някой се провикна. Убиец. Убиец. На гаснещата светлина на деня не се виждаше кой вика. Сенчест силует с нахлупена над очите шапка се понесе през тълпата. Още десетина души подеха. Убиец. Убиец. Както стоеше на стълбите, Бел видя тълпата, която като вълна заприижда към затвора. Охраната на затвора отстъпи назад. Стойте на поста си, хора. Извика им Бел. Убиец. Ченгетата се разбягаха. Вече никой не стоеше между затвора и тълпата, освен един млад детектив от агенция Ван Дорн. Бел извади армейски колт от пълтото си и го насочи към тълпата. После заяви хладно. Ще застрелям първия, който пристъпи насам. Мъжете отпред, които бяха достатъчно близо, за да видят очите му, му повярваха веднага. Поколебаха се и отстъпиха назад. Джо, проклет самодоволен добряк, изруга на ум Хенри Клей, сякаш големият детектив го гледаше сурово иззад бюрото си или иззад дулото на пистолета си. Добрината привлича добрина. Глупаците, глупаци. Клей бръкна под размъкнатото си пълто. Глупак или не, изправен на върха на стълбите, Бел приличаше на герой. Само с няколко думи успя да разколебае хората, готови да линчуват Хигинс. Клей успя отново да ги разгорещи, но сега младият детектив държеше пистолет. Време бе да спре този младок, преди да е съсипал всичко. Под мишницата си Клей държеше първокласен Колт Бисли, 45-ти калибър, изработен съвършено. В правилните ръце и от това разстояние, пистолетът беше смъртоносен като пушка. А Хенри Клей бе обучен от майстор стрелец и се бе упражнявал с пистолета също толкова много, колкото и срязана пушка и с дългобойна спушка, с нож и с умруци. Нямаше никакво съмнение, че неговите ръце са правилните. Айзък Бел видя, че въпреки колебанието в първите редици, някой си проправя път през тълпата. Мери Хигинс. Тя разблъскваше хората, а после се затича по стълбите, за да застане до него. Ако имаш пистолет, каза Бел, дай ми го и се разкарай, докато още можеш да го направиш. Нямам нужда от пистолет. Значи си по-голяма мечтателка и от брат си. Залегни. Проблесна дуло. Бел дръпна Мери и я събори на земята. От задните редици на събралата се тълпа изтрещя изстрел. Куршумът отнесе кепето на Бел. Не се видя кой стреля, нито дали ще стреля отново. Но сигурно щеше. Отново проехтя изстрел и младият детектив се препъна. Куршумът беше пробил пълтото му и остави горяща диря по гърдите му. Бел обаче се изправи и насочи колта си към тълпата. Обходи с поглед множеството, но не успя да различи нападателя. Видя обаче, че вторият изстрел окоръжи гневните миньори. Натискани от мъжете зад себе си, миньорите от първия ред за нас стъпваха напред. Бел натисна спусъка и стреля 4 пъти, като дърпаше ударника с лявата си длан след всеки изстрел. Стори го толкова бързо, че 4-те изстрела се сляха в един. Куршумите прилетяха над мъжете. Те скриха глави, а някои се спуснаха към каквото прикритие можеха да намерят.
Ветерани от Испанската война, които имаха опит в подобни ситуации, направо се метнаха по лице в кълта. Тълпата отстъпи и Бел и Мери се спуснаха по стъпалата към затвора, неголямо мазе с нисък таван, в което се примесваха гнилия дъх на реката и острата миризма на керосиновите лампи, които го осветяваха. В трепкащите им пламъци се виждаха грубо сковано дървено бюро, рафт за оръжия, две килии и тъмен коридор, който водеше към заден изход или поне така се надяваше Бел. Той бързо залости вратата. Джим Хигинс ги наблюдаваше от килията си, стиснал здраво пръчките на решетката. Бел мерна на оръжейния рафт връзка ключове и двуцевна пушка. Отключи килията и натика пушката в ръцете на Хигинс. Джосеф тренчи в оръжието така, сякаш Бел му беше подхвърлил змия. Не се цели в никого. Шумът ще ги оплаши достатъчно. Добре ли си, Айзък? Имаш кръв по пълтото. Нищо ми няма. Бел усещаше ребрата си като след 10 рунда с някой панаирен Херкулес, обучен да удря в гръдния кош. Но поне можеше да диша, значи нито едно ребро не беше счупено. Идват. Викна в този момент Мери. Тя грабна един фенер от бюрото и го вдигна така, че да освети дъното на коридора. После тръгна натам. Ударите по вратата ставаха все по-силни. Бел дръпна пушката от ръцете на Хигинс. Мери се зададе с бързи стъпки. В дъното има врата и стълба към брега на реката. Колко души има там? Нито един. Твърде стръмно е. Вземи, братци. Мери хвана Джим под ръка и освети пътя към изхода. Бел ги следваше отзад. Тълпата заблъска с някакъв импровизиран таран. Бел натисна спусъка и пушката изрева. Блъскането спря за миг. Вървете. Обърна се Бел към Мери и Джим. Аз ще ви прикривам. Оставаха му един патрон в пушката и един в револвера. Джим Хигинс заслиза по дървената стълба, която спуснаха към брега. В този момент вратата подаде и през нея се показа здрав кол от ограда, който мъжете отвън явно бяха използвали за таран. Бел стреля отново с пушката и колът се търкулна на пода на затвора, сякаш мъжете, които го държаха, се бяха разбягали. Хайде! Тръгвай! Повтори той на Мери. Май ги оплаших достатъчно. Вместо обаче да последва брат си, Мери изтича към вратата и хвърли лампата. Тя издрънча върху бюрото на тъмничара. Керосинът се подпали, бюрото пламна, а след него и втората лампа. Мери се спря за миг в коридора и силуетът и на фона на оранжевите пламъци се запечата в съзнанието на Бел. Красотата изпираше дъха му. Горящият затвор, който трябваше да спре тълпата, всъщност погуби шансовете на тримата. Щом слязоха по стълбата и тръгнаха по брега на реката, пламъците вече бяха обхванали цялата сграда и разпръскваха нощната тъма. Ето ги. Дръжте ги. Тълпата се втурна по край временните навеси по горната част на брега. Бел, Мери и Джим стигнаха до реката и краката им заджапаха в плиткото. Пред тях се виждаше кей за шлепове, където връзваха празните съдове за през нощта. Улицата към кея се сливаше с улица Пристанищна, която се спускаше от миньорското градче. Тълпата щеше да поеме именно по нея и да пресече пътя им при кея. «Нямаме шанс», каза Джим. «Те искат само мен. Ще остана тук, а вие двамата преплувайте». Реката беше бърза и широка почти 200 метра. Черните и като катран води сносеха на мощните лази. Бел беше отличен пловец и с малко късмет можеше да се справи. Мери се опитваше да не показва страха си, ала въпреки това и личеше колко много се притеснява дали ще успее да преплува реката. «Стойте тук!» Нареди им Бел с глас, нетърпящ възражение. Огледа се, откри едно сносно временно скривалище зад един каменен вълнолом и почти насила ги натика там. «Сега се връщам!» Айзък се затича, като прескачаше препятствията, осветени от пожара, и стигна до кея. В края на върволицата от шлепове имаше малък влекач, който можеше да ги издърпа. Бел скочи на първия шлеп и се затича по планшира му. Само едно леко подхлъзване и щеше да се озове във водата. Ей го там! Бел прескочи от първия на втория шлеп и затича още по-бързо. Почти не чуваше виковете на хората зад гърба си, приковал поглед в редицата от шлепове и най-вече в мъждукащата светлинка на парния влекач. Скочи на него от последния шлеп и освободи въжетата му. Течението незабавно го подхвана и го повлече в мрака, далеч от тълпата, но и от вълнолома, където го чакаха Джим и Мери. 7. Господине, какво да ви вземат дяволите сте намислил? Малкият влекач бе съвсем обикновен, с плоска палуба и комин между руля и въглищната пещ.
Бел тък му беше хванал една лопата и се канеше да отвори вратата на пещта, когато от някакво намотано въже се надигна сънен възрастен нощен пазач с дълга брада като от гражданската война. Когато видя черния, висок силует на детектива на фона на пожара на брега, той посегна към револвера на кръста си. Бел мълниеносно го измъкна от ръцете му. «Сър, искам да взема влекача за малко. Бихте ли ми позволил?» «Не, сър. Той не е ваш. Принадлежи на компания Глисън. Не мога да ви позволя да го откраднете. Не ме карайте да ви хвърлям през борда». Сопна му се Бел, ала се молеше старецът да повярва на заканата му, защото в противен случай не знаеше какво да прави. Мъжът примигна, хвърли бърз поглед към черните води и рече. Не ми се е доплувало още. Влекачът има ли пара? Не много. Преди време хвърлих малко въглища в пещта. Хвърлете още. Ами, добре. Всъщност, аз не ви помагам да го откраднете, просто не мога да го оставя да се разбие в скалите, на където се е запътил. Бел подаде пара към бутелата, усети задвижването на витлото и завъртя руля. Малката лодка спря да се носи без посока и пое уверено срещу течението. Бел я насочи към отдалечилия се каменен вълнолом и се опита да изкара още малко мощност от нея. Парната стрелка показваше, че лодката има само толкова сила, колкото да се движи полека на където иска детективът. Старецът хвърли още въглища в пещта и я затвори. Синко, ти карал ли по река до сега? Не, сър. Но май си карал парни машини. Само яхти. Яхти ли? Господин Глисън има яхта. Кръстил я Мононгахела, като реката. Гледаш ли как гори съдилището? Викам, скоро ще стигне и до магазина на компанията. Мери Хигинс, помисли си Бел, сигурно скача от радост. Влекачът подмина шлеповете и стигна до вълнолома. Мери и Джим не се виждаха. Бел огледа внимателно брега и ги зърна да тичат към него. Преследваха ги трима мъже. Бел възви към тях. Един от преследвачите размаха бейсболна бухалка и изпревари останалите двама. На 2 метра зад Мери, той я вдигна високо. Бел пусна руля, извади колта, прицели се внимателно и изстреля последния си куршум. Мъжът изпусна бухалката и се струполи. Приятелчетата му се препънаха в него. Страшно стреляш. Отбеляза с възхищение старецът. Това ще ги научи. Бел заби носа на лодката в мекия бряг. Скачайте. Викна той. Мери се покатери с мъка и подаде ръка на брат си. Джим също се качи на борда. Бел даде на заден ход, завъртя руля отривисто и пое към отсрещния бряг. Айзък Бел водеше влекача през река Мононгахела, бавно и леко надолу по течението, като търсеше къде да спре. Старецът разпозна Джим Хигинс. Ти си он е от профсъюза, нали? Да, аз съм. Вие за профсъюза ли сте? Не мога да кажа, че съм за профсъюза, но не мога да кажа, че съм и за компанията. Много юркат миньорите. А ще подкрепите ли стачката? Може. А може и да не подкрепя. И аз така се чувствам, отвърна Хигинс и поде разговор, който Бел не можеше да предположи, че ще чуе посред нощ на откраднат влекач. Не е нужно да стачкуваме. Едно честно споразумение между миньорите и собствениците може да осигури на цяло поколение спокойна работа и живот. Разумните хора и от двете страни знаят колко се нуждае страната от въглища. Всички ще сме доволни, ако можем да ги добиваме и да живеем достойно от работата си. Стига някои фитилджии да не палят въображението на миньорите, можем да се спогодим веднъж завинаги. Мери Хигинс се изсмя скептично. Разумните те хвърлиха в затвора и под кокоросаха тълпата да те линчува, Джим. Ще има 20 години мир, ако разумните се споразумеят, отвърна уверено Хигинс, и клане, ако не успеят. Братко, ако не беше господин Бел, щеше да рипаш във въздуха. Айзък Бел слушаше възхитен как Джим Хигинс защитава позицията си и говори на сестра си и стареца, сякаш се опитва да ги спечели на своя страна в залата на профсъюза. Ако фитилджиите не отстъпят, работниците и собствениците ще воюват. В подобни войни умират невинни хора. В Хеймаркет, в Холмстед и Пулман Звезда загинаха невинни. И това ще се повтори отново, ако не дадем път на разума. Звезда 3 от най-големите и многочислени стачки на работници във въгледобивната и стоманолеярната индустрии. Б. П. Р.
Докато караше в тъмното, търсещ удобно място за спиране, Бел реши, че Джим Хигинс не е никакъв мечтател и определено не е глупак, а мислител с цялостна стратегия как да се сложи край на работническите войни и с разумна боязен от резултатите от подобни войни. Отпред замъждука някаква жълта светлина. Старецът го побутна. Синко, ако смяташ да бягате още, а като гледам какви сте ги забъркали, по-добре да бягате, да знаеш, че оттатък следващия завой на реката е железопътното депо на Балтимор и Охайо. Там може да се метнете на някой товарен влак и да се пръждосате от Западна Вирджиния. Айзък, наистина щях да рипам във въздуха без теб, както каза Мери. Но може ли да те помоля за още нещо? Кажи. Ще придружиш ли сестра ми до някое безопасно място? Разбира се. Не ми трябва придружител. Рече рязко Мери. Не искам придружител. Джим Хигинс я погледна с любов и грижа. Сестричке, веднъж в живота си послушай някого други го, освен себе си. Само аз съм беглецът сред трима ни. Ще ме обвинят в бягство от затвора. Вие с Айзък само сте избягали от озверяла тълпа, а дори собствениците не биха нарекли това престъпление. Ако можете да се промъкнете по край ченгетата на компанията, и двамата ще сте в безопасност. Ами ти? Попита Бел. А Мери додаде. Къде отиваш? Надявам се приятелите ми от братството на машинистите да ме измъкнат с някоя доставка на въглища. Докъде? До Денвър, Колорадо, отговори Джим. Миньорите от западните щати помагат на стачниците. Ще имаме възможност всички да се обединим. Ако успеем да организираме една стачка по целия континент, ще принудим собствениците да ни изслушат. Точно до депото се намираха няколко грубо скалъпени навеси за вагонетки, както и последната спирка на междуградската железница за Фермонт и Кларксбърг. Когато тримата приближиха, видяха, че охранителите на Глисън патрулират по платформата. Върнаха се обратно към депото. Бел и Мери се скриха в гората. Джим ги остави и се върна след час. Посочи им няколко товарни вагона на един страничен коловоз, към които тъкмо прикачваха локомотив. Момчетата казаха, че този празният е за Питсбърг. Спирачът е предупреден, но се пазете от охранителите на депото. Хванете средния вагон с отворената врата. Качете се, когато влакът тръгне. Успех! А ти? Попита Мери. Момчетата ще ме измъкнат, не ме мислете. Пази се, Айзък. Благодаря ти, че се грижиш за нея. Двамата мъже си стиснаха ръцете. Мери се хвърли на врата на брат си и когато се извърна в профил, Бел видя, че очите й лъщят от сълзи. Двамата се отдалечиха от Джим. Вървяха в сенките, за да се приближат незабелязано към депото. Зачакаха край главния коловоз, треперещи заради студения вятър от към реката. След час чуха свирката на локомотива. Потегляме. А после се чу и тежкото боботене на парата, когато влакът пое към главния коловоз. Бел и Мери се присвиха под яркия преден фар и когато локомотивът отмина, се затичаха към релсите. Скачала ли си на влак до сега? Попита я той. Преструвам се, че е въртележка в панаир. Внимавай да не се спънеш в полата си. Никога не се спъвам в полата си. Подкъсена е с 10 см. Първо ти. Идвам след теб. Изкачиха се по насипа, затичаха се по край движещия се влак и се хвърлиха в празния товарен вагон. Бел погледна назад, за да е сигурен, че охранителите не са ги забелязали. После плъзна вратата, макар това да нямаше почти никакъв ефект върху температурата. Влакът набираше скорост и леденият вятър се запромъква през процепите. Ребрата на Бел пулсираха и ненадейно го налегна изнемога. Останал без сили, той се подпря на стената. Влакът се разклати и в следващия миг Бел се озова на дървения пот, а Мери му говореше сякаш от другия край на голяма зала. Видях лицето ти на светлината на фара. Беше пребледнял като платно. Куршумът вътре ли е? Не, не, не. Само ме отраска. Той затвори очи, ненадейно чу разкъсване на плат. Тя късаше в устата си на ивици. Свали си пълтото. Нареди му Мери и дръпна залепналата от кръвта му риза. Тя отпуши и появила се незнайно откъде манерка и Бел усети мирис на уиски. Какво правиш? Ще те превържа. Ще боли, но не вярвам да предпочиташ отравяне на кръвта. Превързвай спокойно. А-а-а. Бел рязко затвори уста. Права си, малко пощипва. Къде си се научила да превързваш рани?
Когато стачкоизменниците избягат и биячите приключат работата си, идва време някой да се погрижи за ранените. На Бел му се стори, че Мери Хигинс говори, сякаш чете думите си от лозунг. Ала обичаше гласа й. В тъмното ритъмът на железните колела звънтеше като музика. Беше смъртно уморен и всичко го болеше, но точно в този миг не би искал да е никъде другаде, освен да се вози в товарен влак с Мери Хигинс. Трепериш, рече тя. В шок ли си? Малко. Студено ми е. На теб не ти ли е студено? Замръзвам. Притеснявам се, че раната ти е по-лоша, отколкото си мислиш. Бел бе прострелван и друг път, леко в Уайоминг и много по-сериозно в Чикаго, и добре знаеше каква е разликата между директно попадение и отраскване. Не, увери я той, това е просто шок. Чувал съм, че оръжие с подобен калибър може да те прати във въздуха, дори да не стреля от упор. Явно е така. Но и тук е ужасно студено. Може би си права, може би зазна от шока. Щеше ми се да имахме одеяла. Легни до мен, каза Мери. Ще се топлим взаимно. Добра идея, съгласи се охотно Бел. 8. Бел се събуди и очите му потънаха в кърваво червено утро, което надничаше през процепите на вагона. Отначало си помисли, че го е събудила болката в ребрата, но после осъзна, че е било проплакването на Мери в съня й. Тя ненадейно извика, а Бел я прегърна през раменета и леко я раздруса. Добре си, Мери. В безопасност си. Аз съм тук. Тя се озърна, потърка очи и отново отпусна глава на гърдите му. Сънувах кошмар. Извинявай. Извинявай, че те събудих. Не си ме събудила, вече бях буден. Добре ли си? Да, Мери трепереше цялата. Какво сънува? Преди 5 години, когато бях на 18, бях на шествие с още хиляди жени. Искахме хляб за децата. Вървяхме цяла нощ към Питсбърг. Преди да влезем в града обаче, въглищната полиция ни посрещната с насочени пушки. Губернаторът им заповядал да стрелят на месо. Тя притихна. И какво стана? Попита Бел. Трябваше да се оттеглим. Видях очите на онези мъже. Щяха да го направят. Щяха да натиснат спусъците, до един щяха да го направят. Както в Хеймаркет, в Пулман, в Холмстед, в Латимър. Бел никога не беше чувал за Латимър. Често ли сънуваш това? Вече по-рядко. А по-трудно ли ти беше на следващото шествие? Подозирам, че си ходила на следващо? Разбира се. Ала на първият му въпрос не отвърна. Бел се заслуша в тракането на колелата. Усещаше как сърцето й бие ускорено. Мислех, че в Пенсилвания е най-зле, прошепна тя. Най-богатите железници, мини, коксови залежи, стоманени рудници. Всичко е в Пенсилвания. Щатските законодатели гласуваха основаването на въглищната полиция, за да ги пазят от работниците. Компаниите държат законодателите. Могат да правят каквото си поискат с тях и законът вечно ще е на тяхна страна. Но вече не мислиш, че в Пенсилвания е най-зле? В Западна Вирджиния е по-зле. Глисън и шайката му дори не се преструват, че убийството е под достоинството им и не обръщат никакво внимание на закона. Профсъюзът няма ни едничък съюзник в целия щат. Къде е било имението на баща ти? В Бостън. Не се отклонявай от историята. Къде в Бостън? В Бей, излъга той. Ако тя изобщо знаеше нещо за Бостън, щеше да знае, че фамилия Бел от площад Луибърг са основали Националната банка на САЩ, която имаше дълга история на разцвет, особено по време на финансови кризи като тази от 1893 година. Мястото, което бе назовал вместо това, беше квартал на новобогаташи, които печелеха и губеха парите си с еднаква лекота, точно както и бе казал по-рано. А къде си научил онзи номер с пистолета? Онова с ударника ли? Попита той, докато обмисляше отговора си. Стреля 4 пъти за време, за което повечето хора стрелят веднъж. Да не си бил в Испанската война? Колкото по-близо е до истината, толкова по-лесно е да поддържа версията. Избягах с един цирк като малък. Мери се подпря на лакът и се взря изненадано в очите му. Айзък Бел вече беше сигурен, че тя е най-красивата жена, която бе виждал някога. Безразсъден хлапак ли си бил, или смел? Бях авантюристичен хлапак, а циркаджиите са много, много мили хора. Акробатите и стрелците ми станаха близки приятели. Научиха ме на страхотни неща. Свирката се чуваше все по-често, докато влакът пухтеше по един наклон и оповестяваше,
че наближава някакъв град. Бел надникна през вратата. Димът на Питсбърг се кълбеше тежко на хоризонта и скоро се зататрузиха между леярни и фабрики. От двете страни на Мононгахела се редеше гора от камини, а самата река беше два пъти по-широка, отколкото при Глисънбърг, и беше пълна с влекачи, които бутаха върволици от шлепове. Навсякъде се виждаха черни планини от въглища, готови за горене в фабриките за стъкло, в високите пещи на леярните, в откритите огнища, в коксови фабрики, в жилищни сгради, както и в пещите на стотиците локомотиви, дърпащи хиляди вагони по железопътни линии с по 8, 10, 12 перона. Колко души притежават всичко това? Мери стоеше на вратата до Бел. Двама. Трима. А колко са работниците? 100 хиляди. 500 хиляди? Милион? Влакът подмина редица огромни високи пещи, сърцето на завода за стомана Холмстед, който се простираше на стотици декари от двете страни на реката. Форт Фрик, изрече горчиво Мери. Така го нарекоха работниците. Фрик построи ограда, за да пази от нас стрелците си от Пинкертън. Стреляхме се с детективите. Десетки загинаха. Губернаторът изпрати жандармеристи с картечници. Арестуваха целият стачен комитет. Слава Богу, съдебното жури не ги осъди, но унищожиха профсъюза. Айзък Бел знаеше за битката при Холмстед. Цялата страна знаеше. Хенри Клей Фрик, управителят на Холмстед, беше спрял стачкуващите след няколко стълкновения. Беше се случило отдавна, още когато Бел беше ученик. Мери сигурно също е била ученичка, но говореше така, сякаш е била вчера. От тогава изритаха профсъюзите от всички фабрики за стомана в Пенсилвания. Преминаха по край Холмстед и наближиха депото. Трябва да скочим преди да стигнем депото, за да избегнем железопътните детективи, каза Бел. Ще го направим, щом машинистът позабави. Стой до мен. Няма да се смилят над теб, само защото си жена. Мери обаче не го слушаше. Виж. Каза тя и посочи огромен бял надпис, толкова нов, че буквите му още не бяха покрити с сажди. Терминал на обединени въглища. Благодарение на проучванията си Бел бързо разпозна гигантската платформа за изсипване на въглища, която се извисяваше над построените едно до друго на малка издатина в реката железопътно депо и пристан за шлепове. Това беше последното ново въдение в транспортирането на въглищата. Механични конвейри вдигаха въглищата от шлеповете до платформата. От нея те заваляваха в две посоки и пълнеха стотиците вагони, поели на изток към крайбрежието, както и големите модерни шлепове, укрепени с стомана за пътуването по Охайо и Мисисипи. Мери се ядоса на името. Обединени. Защо просто не го нарекат комбинат? Бел се ухили. А ще си доволна ли на един ни? Тя не отвърна на усмивката му. Ала в очите и сякаш имаше смях, когато му каза. Ако ти ще се задоволиш с монопол. Добре, да го затвърдим с ръкостискане. Докоснаха пръстите си и останаха взрени един в друг, пазейки равновесие в движещия се влак. Накрая Бел сграбчи Мери в обятията си и я целуна. Не трябваше ли да скачаме? Попита тя след известно време. Влакът все още се движеше твърде бързо, за да скочат и Бел чак сега се сети, че след като влакът е празен, може и да не забави преди да стигне депото. Спирачките най-сетне изскърцаха, но наистина вече бяха сред плетеница от релси във всички посоки. На всичко отгоре около депото имаше здрава ограда. Бел обаче мерна една пролука близо до реката, на 20-ина релси от тях. Готова. Готова. Бел скочи пръв и се приземи така, че гърдите му отново пламнаха. Успя да се задържи на крака и протегна ръце към Мери. Хвана я преди да се е препънала и паднала. Да вървим. Трябва да се махнем от тук колкото се може по-бързо. Прекосиха всички 20 релси и вече тичаха през последните няколко метра, когато иззад един повреден служебен вагон изскочи някакъв железопътен детектив с изпомачкан торбест костюм, мръсно бомбе и сопа в ръка. Хей, вие двамата, спрете! Не ни закачай! Обърна се към него Бел. И без това се махаме от тук. Махате се, я. Право в затвора. И ти, и твоята никаквица. Детективът посегна към Мери. Бел застана между тях, изчака мъжът да замахне с сопата и го изненада с комбинация от крошета, същата, с която бе пратил на земята и уста с Маккой в мината. Мъжът се строполи на земята, стиснал брадичката си. Но случилото се не беше останало незабелязано.
Още трима детективи тичаха към тях и в движение вадеха пистолетите си. Бел знаеше, че трудно ще ги удържи, а това означаваше, че Мери ще остане беззащитна. Не му трябваше много време, за да вземе решение. Приклекна до повеления мъж и му прошушна нещо набързо. Псевдополицаи като него бяха на дъното в йерархията на пазителите на реда, само крачка по-нагоре от наемните биячи. Малцина от тях биха отказали услуга на детектив от Ван Дорн, защото всички до един мечтаеха един ден услугата да им бъде върната под формата на покана за работа в агенцията. Ван Дорн, питсбъргски офис. Спри ги, преди да нараня някого. Мамицата му. Що не каза, че си Ван Дорнец? Изруга мъжът. Почти ми счупи чинето. Тихо. Момчета, чакайте. Провикна се мъжът. Всичко е наред. Той е от Ван Дорн. Какво? Очите на Мери Хигинс блеснаха, а лицето й пламна. Пинкертън. Викна тя и здравата за шлеви Бел. Ти си Пинкертън. Не, Мери, не съм Пинкертън, а от Ван Дорн, опита се да обясни Бел. Каква е разликата, подяволите? Всичките сте стъчкоизменници. Тя го зашлеви отново и закрачи решително към пролуката в оградата. Да я спрем ли? Няма да можете, каза Бел. Пуснете я да си върви. За кого работиш, синко? Застраховател съм, Дагет, Стейплс и Хичкок. Бел беше успял да стигне до квартирата, да се измие и преоблече, да си вземе чантите и да изтича до гарата. В момента я ремонтираха и я обграждаше цяла кохорта от бесени каруцари и полудели от объркване коне. Бел си купи първокласен билет за експреса Пенсилвания, точно когато влакът от Чикаго пристигна. Настани се в купето и експресът плавно пое извън Питсбърг. Бел отпиваше от чудесното кафе във вагона ресторанта, споделяйки купето с трима добре облечени търговски представители, и се чудеше какво ли ще успее да си намери за закуска Мери Хигинс. На къде си? Към Ню Йорк. Господин Ван Дорн в момента беше там и Бел бе решен да убеди шефа си, че стрелецът, който насъскваше тълпата, а после отнесе шапката му и надупчи пълтото му, без съмнение е провокатор, който иска в мините да се разрази война. Някак трябваше да убеди господин Ван Дорн да му даде време да се заеме по-сериозно с случая. И най-важното, вече знаеше, че не може да се справи сам. Имаше нужда от помощ. И трябваше да убеди шефа да му повери екип от детективи. 9. Добре дошъл отново, господин Клей. Мъжът, който стреля по Бел пред затвора, влезе в елегантния си офис на Уолл Стрит, където подчинените му го посрещнаха с почет и страх. Хенри Клей беше собственик и главен следовател на детективската агенция Хенри Клей в Ню Йорк. Управителят на офиса, секретарката, шефът на отдела по проучванията и телеграфистът седяха на бюрата си с изпънати гърбове, а биячите, готови да вършат мръсната работа, се бяха подредили в коридора отзад. Клей бе извънредно културен мъж, с великолепни дрехи и изтънчен вкус. Прочутият писател Хенри Джеймс неведнъж се бе наслаждавал на компанията му, напълно неосведомен и лишен от обичайната си добра преценка за хората, че Клей преследва така свирепо амбициите си, както гладна анаконда преследва жертвата си. Клей беше израсъл в бухемска бедност, отгледан от майка си, която се мъчеше да свързва двата края, като рисуваше портрети. Беше го кръстила на баща му, или поне тя така твърдеше, безмилостния минен барон Хенри Клей Фрик, дясната ръка на Андрю Карнеги. Хенри Клей бе на 35. Бе получил добро образован, благодарение на джентълмените, приятели и клиенти на майка му. Намираха му чудесни пансиони. Ала престоите му там бяха кратки като приятелствата на майка му. Винаги бе аутсайдер, и в Колейт, в Филип Сандовър, Екзитър, в Академия Диърфилд и в Свети Павел. Търкаше едни и същи скамейки, макар и винаги за кратко, с наследниците на най-големите американски богатства. Богатства, за които самият той ламтеше. На 15 години Клей избяга от дома си и стана шпионин на Пинкертъните в профсъюзите. Тък му беше навършил 18 години, когато в Чикаго излъга за службата, която заема в Пинкертън, и стана най-довереният служител на големия детектив Джозеф Ван Дорн. Ван Дорн бе видял невероятните заложби на Клей, остроумието и физическата му сила, и хранеше надежди, че първият му помощник ще му помогне да изгради мощна детективска агенция. Ван Дорн лично усъвършенства боксовите умения на Хенри Клей и го научи да стреля и да се бие с хладно оръжие. И докато превръщаше Клей в смъртоносно оръжие, го научи и на финия детективски занаят.
Клей още съжаляваше горчиво за деня, в който се разделиха с Ван Дорн. Ван Дорн отказа да го направи партньор, защото според него Клей се интересувал повече от това да печели приятели сред индустриалците, отколкото да залавя престъпници. Ван Дорн беше разочарован не по-малко от Клей, така както всеки е разочарован от първия си голям провал, а и подозираше младия си помощник, макар и да не можеше да го докаже, за бомбата, която постави началото на смъртоносните размирици в Хеймаркет Звезда. Звезда аферата Хеймаркет Хеймаркет афер, на 4 май 1886 година. В Чикаго се провежда мирен протест в подкрепа на стачкуващите работници за 8-часов работен ден. Неизвестно лице хвърля динамитна бомба в редиците на полицията, която опитва да разпръсне митинга. Взривът и последвалата стрелба довеждат до смъртта на 7 полицай, поне 4 граждани и десетки ранени. В последвалия процес за обвиняеми са привлечени 8 анархисти, които са осъдени за заговор. Намерени са доказателства, че един от тях е изработил бомбата и нито едно кой я е хвърлил. Аферата Хеймаркет се счита за първопричината на 1 май да се чества Международният ден на труда. Б. П. Р. Клей от много години не бе виждал Ван Дорн. Ала и двамата знаеха почти всичко един за друг. Ван Дорн оглавяваше екип, който постоянно растеше и агенцията му скоро щеше да има представителства в цялата страна, а по-младият Клей още чакаше големия си пробив, като ухажваше богати и влиятелни финансисти. Хенри Клей влезе в кабинета си и затвори вратата. До прозореца върху стойка седеше мощен месингов телескоп, правен за началници на пристанища. Клей огледа през него кабинетите на уолстрийтските магнати. Освен че умееше майсторски да чете реч по устните, той си допълваше тези разговори с информация от подкупни инженери и механици, които бяха монтирали телефоните и личните телеграфни линии на богаташите така, че достъп до тях да има и Клей. Тази сутрин Клей насочи телескопа към целувката, скулптурата за 100 000 долара на Аугуст Роден, която красеше офиса на един стоманен магнат, когато познавачите от Уолстрийт поставяха по безмилостност дори над Фрик. Той беше финансовият колос, изковал от старите империи на Карнеги и Фрик корпорацията United States Steel, самият съдия Джеймс Конгдън. Съдия Конгдън не отстъпваше и на йота в битката си срещу стачниците. Клей се взря в устните на стария съдия, който редеше пламенна тирада пред някакъв свой посетител, очевидно богат собственик на мина, който го слушаше внимателно. Работниците ще правят каквото си искат, когато вече не им се налага да работят, защото машините ще започнат да вършат работата им. Но до тогава ще се съобразяват с мястото си в дома господин, доколкото това зависи от мен. А то зависи. След като ги заменят машините, един бог знае как ще си прекарват времето. Съдията се завъртя с изненадваща за възрастта си бързина към бюрото и написа следната бележка. Ще има огромна печалба в това да им осигуряваме забавление. Посетителят му кимна раболепно. Клей премести телескопа към лицето на госта и изпита удоволствие от уплашената му физиономия. Черният Джак Глисън. Прошепна на себе си детективът. На Уолстрийт не си такъв големец, нали? Глисън стоеше в кабинета на съдията и нервно мачкаше периферията на шапката си, докато Конгдън мачкаше самия него в ръцете си. Съдията от време на време извръщаше лице от прозореца и Клей не разбираше всичко от разговора, но беше пределно ясно кой командва парада. Най-големият въглищен барон в Западна Вирджиния не можеше да се мери с уолстрийтския бог, готов на всяка цена да консолидира промишлеността на страната. Парите на Конгдън контролираха не само заводите за стомана и коксовите фабрики, които изкупуваха въглищата, но и железниците, които едновременно използваха тези въглища и определяха на какви цени да ги извозват. Чели сте Дарвин? Попита с презрение Конгдън. Не мисля, господин Конгдън. Слабите загиват, силните оцеляват. О, да, сър. Разбирам какво имате предвид. Господин Дарвин си разбира от работата. Не мислите ли? Да. Слабите умират. Загиват. Винаги ще има бедни. Така е устроен светът. Устройството на света, прекъсна го безцеремонно Конгдън, ни води до въпроса как да копаем въглища по-ефтино от останалите. Не мислите ли? Хенри Клей, който като майка си също рисуваше, макар и далеч не толкова добре, оприличи лицето на Конгдън на студена, недокосната от слънцето крайбрежна канара, непрестанно жулена от прибоя.
Само по лицето ставаше ясно, че съдия Конгдън е най-могъщият мъж на Уолл Стрийт и Хенри Клей се изпълни с надежда, че скоро самият той ще стане част от тази двигателна сила, неумолима като чистия ефирен огън на небесата. Съдия Джеймс Конгдън се заслуша с студена усмивка в думите на несъмнено ужасения Джак Глисън, който премина към хвалебствия, за да отклони темата от цената на въглищата. Някои от членовете на клуб Дюкесн се чудеха, докато обядвахме онзи ден, дали ще се кандидатирате за президент. Хората няма да изберат президент банкер, отвърна Конгдън. Уверен съм, че вие можете да промените решението им. Не, никога не биха гласували за човек от Уолл Стрийт. Знам го със сигурност. Кандидатирах се за губернатор и загубих. При това с много. Винаги може да опитате отново. Конгдън сви широките си, но кокалести рамене. Кой знае какво ми готви бъдещето? Попита на глас той, докато си мислеше, ще опитам. Вече знам как да победя. Първото, което трябва да сторите, включи се отново Глисън, е да спрете проклетите вестници да се оплакват от сенаторите. Деда беше толкова просто, Глисън. Вестниците могат да реват до небесата за подкупени конгресмени и сенатори. Хората не ги еня. Никак. Дори го очакват. Хората обаче се възхищават на президент, който може да контролира конгреса. Значи бихте обмислили кандидатура за президент. Кой знае какво ми готви бъдещето? Повтори Конгдън. Но каквото и да е то, от този следобед нататък, моите фабрики ще плащат с 20 цента по-малко на тон въглища, а железниците и шлеповете ми ще увеличат с 5% тарифите си за превоз. Глисън пребледня. Как да печеля? Ограби Петър, за да платиш на Павел. Не ви разбрах. Представете си, че съм Павел, а работниците ви са Петър. След като изпълните условията ми и въглищата ви стигнат до пазара, си задържате каквото можете. С други думи, плащайте по-малко на работниците. Правя всичко по силите си, но ви предупреждавам, работниците реагират доста агресивно. Съдия Конгдън се изправи в пълен ръст. Аз предупреждавам вас, няма да плащам за провалите на когото и да било от собствениците. Оправете се с работниците си. 10. Джозеф Ван Дорн излезе с важна стъпка от луксозния хотел Кадилак на Бродвей, където току-що бе договорил да вземе под наем няколко помещения за чисто новото си нью-йоркско бюро и пое към срещата с Айзък Бел. Обикновено пестеше разходите, но който и да е клиент, видял прекрасната варовикова фасада на хотела, не би се пазарил особено за тарифите на агенцията. А и още щом прекусеше облицованото с мрамор фоайе под непреклонните погледи на първокласните детективи на Ван Дорн, договорени да работят в хотела в замяна на отстъпка от найма, и се понесеше нагоре в позлатения асансьор, клиентът щеше да се счита за късметлия, че агенция Ван Дорн се е съгласила да разгледа случая му. На 47-ма улица някакъв червенокос млад господин се закова на място и впери поглед в него. Ван Дорн отвърна на погледа му. Бледите белези по челото на мъжа показваха опит в юмручния бой, макар едва ли да бе натрупан в професионални турнири. Мъжът изглеждаше богат, носеше изискан костюм от Туити Бомбе, а часовникът му висеше на тежка златна верига. Но лицето му бе изтерзано, а в очите му блещукаха сълзи. «Добре ли сте, господине?» попита Ван Дорн. Отговорът дойде с напевен ирландски акцент. «А, да, ще ме прощавате, господине. Не можех да не забележа». И мъжът преглътна мъчително. «Какво има, младежо?» Акцентът от дъблинското юношество на Ван Дорн беше почти изгубен насред звуците на чикагската му реч. «В името на Бога, господине, вие сте одрал кожата на стария ми татко?» «Баща ви». Все едно се е вдигнал от гроба, за да се разходи по Бродвей. Мъжът се сепна. «Е, не исках да ви бавя». «Не, не, не, не се притеснявайте, младежо». Великолепните мустаци, алени като зората, острият поглед, високото чело. Мъжът тръсна глава, изумен и тъжен. «Кога си е отишъл от този свят?» попита внимателно Ван Дорн. «Ей сега, на Великден. Тъкмо си мислех, че съм се примирил и се появявате вие. Мил сте, задето се спряхте, господине. Не се затормозявайте с мен и секунда повече». Младежът се поклони учтиво и се извърна, макар лицето му още да носеше белезите на изумлението, преживяно току-що. Джозеф Ван Дорн бе прозорлив детектив и далновиден бизнесмен, но и добър човек, затова се провикна след мъжа.
И аз имах подобен случай, когато си отиде моят старец. Не ви обещавам, че ще стане по-лесно, но лека по лека ще престанете да мислите за това всеки ден. Надявам се да сте прав. Бяхте много добър. Господине, за мен ще е голямо удоволствие да ви почерпя едно питие. Ван Дорн се поколеба. Вече закъсняваше за срещата с Айзабел, но този младеж пред него изглежда се нуждаеше повече от компания, а и бе събрат по кръв. Разбира се. Има едно уютно местенце за дъгъла, каза червенокосият и протегна ръка. Финърти. Джок Финърти. Двамата си стиснаха ръцете и се отправиха към бара. Барманът поздрави Финърти с топло добре дошъл и наля два бушмилса. Ван Дорн почака, за да може Финърти да се наговори за баща си, а после попита с надежда да смени темата. Какво работите, господин Финърти? Въглища, отвърна Финърти. По-точно супер въглища. Какво е това? Модерно чудо. Учените са разработили метод да се освободи цялата енергия, скрита във въглищата, една кофа отделя топлина колкото цял вагон. Представете си параход, който пресича целия Атлантически океан само с едно зареждане с гориво. Или гражданин, който си държи целия запас за зимата в скрина. Никога не съм чувал за подобно нещо. Скоро ще чуете. Внезапно Финърти дръпна златната веришка и извади часовника си. Да го вземат мътните. Трябва да бягам. Обещах на инвеститорите да посетя заседанието на борда. Имам само 10 минути да стигна до Уолстрийт. Добре, че я има градската железница, макар че чакам трепетно да завършат скоростната метролиния. Колко се радвам, че се срещнахме, господин Ван Дорн. Бяхте много мил с мен, точно когато имах нужда. Ван Дорн се ръкува отново с младежа, но задържа за миг ръката му и попита. На какъв етап от разработката е това изобретение? Финърти се озърна и сниши глас. Не бих се изненадал още следващата зима да се извият опашки за супервъглища. Особено ако миньорите продължат да стачкуват. Как се справяте с инвеститорите? Почти съм запълнил квотата. Трябва да бягам, но ето визитката ми. Може би ще се срещнем отново. Айзабел кръстосваше нервно предверието, когато Ван Дорн най-сетне влезе в Йелския клуб на 44-та улица. Дори нервен, младият детектив се движеше като пантера, готов всеки момент да свтурне в действие. Извинявай, Айзък. Забави ме една среща. Бел го поведе към два стола с облегалки за главата в един тих ъгъл. Сподели случилото се в затвора на Глисън и изложи подозренията си. Ван Дорн слушаше внимателно, заинтригуван от размислите му за провокатора, но очевидно още се колебаеше колко са убедителни доказателствата. Надявам се, че ще можете да отделите неколци на мъже, за да стигна до дъното на тази история, сър. Твой собствен отряд. Невъзможно е да се справи сам човек. Няма как да стане. Отвърна Ван Дорн. Всичките ни налични хора са заети. Принцът ни размотава из цялата страна като дете с хвърчило, а сега дори споменава, че иска да удължи престоя си. Навсякъде го обожават и той се забавлява страхотно. Бел заговори бързо. Преди да сляза в мината, разучих всичко за въглищарския бранш, както ми казахте вие. Там работят 500 000 души. Още стотици хиляди работят в железниците и на шлеповете. Накратко, въглищната промишленост е най-важната в цялата страна. Но това не променя факта, че Ван Дорн е заета с друго, отвърна нервно шефът му. Бел сякаш не го чу. Въглищата са незаменими за отопление, за кокс, от който се прави стомана, за топилните, за електричество, за осветление, за водни помпи, асансьорите, земеделските кладенци, както и за гориво, там където дървата не достигат. Въглищата захранват бойни кораби, през океански лайнери и влакове. Ван Дорн кимна нетърпеливо, мислейки си още една причина да инвестирам в супервъглищата на Джок Финърти, а на глас отвърна на Бел. Напълно съм наясно, че не можем да си представим какво богатство осигуряват въглищата на някои хора, както и каква голяма полза имат за държавата. Само че това богатство и тези ползи могат да изкарат наяве най-лошото у хората, не се предаваше Бел, независимо дали са работници, собственици или банкери, които инвестират в бизнеса. Бих могъл да започна разследването си с Уоли Кисли, Макфултън и Уиш Кларк. Само с тях. Не скри изненадата си Ван Дорн. Кисли е експерт по експлозивите. Фултън разследва работнически случай от бунтовете в Хеймаркет насам.
А момчетата до един казват, че Уиш е най-коравият боец в агенцията, което и самият аз видях, когато ми позволихте да работим заедно с него в Уайоминг и после в Нью-Орлианс. Това ще те направи най-младият шеф на отряд в историята на агенцията. Не, сър. Бил сте по-млад, когато сте повел първия свой отряд. Тогава времената бяха по-прости. По една пълна случайност, вашият отряд се е състоял от същите трима души. Този път Ван Дорн въздъхна дълбоко. Добре, може да вземеш Уебър и Филдс, рече той, наричайки Кисли и Фултън с прякорите им, дошли от двама герои от комиксите. Те са в Чикаго, но един бог знае къде е Уиш Кларк. Ще го открия. Ако успееш, тогава може да го включиш в отряда си. А може ли да взема и господин Бронсън? Веждите на Ван Дорн не можеха да се качат по-високо на челото му, дори ако Бел бе поискал с него да тръгнат шампиона в тежка категория Джим Джефрис, президента Рузвелт и половината му кавалеристи, доброволци. Хорас Бронсън е заед в Сан-Франциско, отвърна студено шефът. Бел не се изненада, но знаеше, че трябва да си пробва късмета и затова попита. А може ли да отделите още някого, сър? Ще трябва да се справиш с тези, с които разполагаме, отвърна сухо Ван Дорн. Няма да ви е лесно, затова не се изпълвай с излишни надежди. Уебър и Филдс са много опитни, но вече не са млади. Меко казано. С тях работихме в годините, когато мъжете бързо стареха. А Уиш? Е, ти знаеш. Винаги сте казвал, че втори купой като него няма. Когато е трезвен, стрелна в отговор Ван Дорн. Прав сте, сър. Няма да е лесно. А бихте ли помислил дали да не наемете като мой младши детектив един приятел? Много го бива с юмруците. Когато го срещнах, беше капитан на боксовия отбор на Принстън. Без съмнение това ще му върши чудесна работа, ако се сблъска с колежанчета, решили да вършат престъпления. Много е добър в работата под прикритие. Искаше да става актьор. Защо не е актьор тогава? Майка му забрани. Да слушаш майка си е похвална черта от характера, но рядко подхожда на корави детективи, отвърна сухо Ван Дорн. Има си предостатъчно характер за работата, а Кисли и Фултън ще му покажат какво да прави с него. Сър, наистина още един човек ще ми е от полза. Ван Дорн не бе напълно убеден. Ще трябва да говоря с него и да го преценя. Вече сте говорили. Как така? Кога? Мисля, че визитката му е в джоба ви. Ван Дорн посегна към жилетката си и ръката му замръзна. Джак Финърти. Бел едва устоя да не се разсмее с глас. Като имам предвид всичко, което научих за въглищата по край този случай, господин Ван Дорн, не бих си заложил спестяванията на супервъглищата. Ван Дорн почервеня като мустаците си. Очите му се превърнаха в ледено сини висулки, а огромният му гръден кош се изду като на бик, готов за нападение. Бел се подготви за грандиозно избухване, но накрая шефът му се разсмя. Приметнахте ме. Трябваше да измислим начин да покажем колко го бива. И още как. Наистина се вързах. Е, вързаме с братът, ирландец. Бел вече не криеше усмивката ми. Ти пък какво се подсмихваш? Съжалявам, че трябва да ви разочаровам, сър, но събратът ви ирландец е пряк потомък на английските и холандски основатели на Ню Йорк. Името му е Арчибалд Ейндъл Абът четвърти, на първо място в списъка на 400-те. Сградата, в която се помещаваше кабинетът на съдия Конгдън, без ниво на сигурност, по-високо от това на една банка. Хенри Клей влезе в мазето през сервизния вход, облечен като работник по поддръжката на котелното. Носеше чук, ключ, шивашки метър и уред за измерване на нивото на парата, който бе модифицирал в шперц. Познаваше дневния график на пазачите и лесно им се изплъзна. Разби ключалката на една врата, изтича 12 етажа нагоре, без дори да се задъха, махна работническите си дрехи, в пълна тишина отключи още две врати и влезе през задния вход на личния кабинет на съдия Конгдън. Клей видя незабавно колко добре е подходил. Старецът вдигна глава от бюрото си, сепнат, ала без капчица страх. Клей беше действал мъдро. 11. Натрапникът заинтригува Джеймс Конгдън. Можеше мигновено да повика помощ по някой от телефоните на бюрото си. Или сам да застреля мъжа с револвера, който държеше винаги до себе си. А можеше да активира и бариерата срещу Луди. Но за сега Конгдън беше по-скоро любопитен. Защо подобен елегантно облечен мъж би се промъкнал през задния вход? Сякаш за да докаже,
че притежава също толкова изискан вкус за изкуство, колкото и за дрехи. Мъжът направи коментар на скулптурата в кабинета, сякаш наистина разбираше за какво говори. Оценявам познанията ви за античното изкуство, рече непознатият. Съдия Конгдън отвори тръбата, през която даваше нареждания на хората си в останалите помещения. Антично ли? Фукате се единствено с невежеството си. Огюст Роден направи тази скулптура преди 2 години. Но за разлика от оригинала, тази по-съвършена репродукция, която сам сте поръчал, показва мъжките форми в класически гръцки стил, непокрити, вместо скрити зад някой крайник. Конгдън изсумтя. Превзет начин да кажеш, че му се виждат въдицата и тежестите. Натрапникът сякаш свали за миг изисканата си маска. В присъствието на подобна красота, рече сковано той, предпочитам да се изразявам превзето. Конгдън извади пистолета си. Аз пък не знам кое предпочитам. Дали да наредя да те пребият до смърт, или да те застрелям сам, който и да си ти. Привилегия на богатите е да избират, отвърна Хенри Клей. Но бихте пропуснал най-голямата възможност в живота си. Ще ви отправя неустоимо предложение. Рядко се изкушавам. Но когато се изкушите, сър, обикновено се възползвате. Клей хвърли многозначителен поглед на страстните любовници на Роден. След това кимна одобрително към бронзовата статуетка на бюрото на съдията, която изобразяваше последната му съпруга, разголила сластните си форми. Казвам се Хенри Клей. По рождение съм син на художничка, а по занаят – частен детектив. Не ви заплашвам с нищо, само ви предлагам възможности. И го правя с цената на голям личен риск, защото наистина може да наредите да ме пребият или убият. Значи си падаш по залозите. Да, сър. Залагам живота си, че ще прозрете що за възможност ви предлагам. И каква е тя? Да унищожите миньорските профсъюзи Обединени миньори на Изток и Западната федерация на миньорите на Запад и да ги спрете веднъж завинаги. Ще минат 20 години, преди на континента отново някой миньор да посмее да направи профсъюз, камо ли да организира стачка. Ето ви и добавката. Ще знаете предварително в какви браншове да инвестирате, браншове, които ще процъфтят, когато унищожите профсъюзите. И как ще стане това? Всякак. Нямам задръжки. Конгдън поклати глава. Не, рискувам всичко, ако те заловят и се раздрънкаш. И какво ще струва думата на един нищо и никакъв детектив срещу тази на великия съдия Конгдън? Конгдън го прикова с поглед. Великият съдия Конгдън възнамерява да стане президент на САЩ. За нещастие, това означава да убедя невежите, че срещу мен и дума не може да се каже. Може да скрепим сделката си с по едно кимване. Без подписи и без договори. Няма как да се запише кимване. Без договор разчиташ на напълно неоснователната надежда, че някак ще те възнаградя. Ами ако не го направя? Нямам нужда от възнаграждението ви. Защо тогава? Ето от какво имам нужда, прекъсна го Клей и започна да отброява на пръстите си с добре поддържани ногти. Неограничени средства, за да свърши работата. Определена информация, която само вие притежавате. Пропуски за всички железопътни линии и използване на частни влакове. Разрешение да изпращам и да получавам съобщения по частните телеграфни линии на брокерите ви. Забранено било от Междущатската търговска комисия външни лица да използват тези линии, прекъсна го Конгдън с саркастичен тон. Клей се засмя. Брокерите се сещали за закона само когато им е изгодно. Скоростта и поверителността са част от добрия бизнес, добави той. Чудесно знаеше, че няма да му се налага да напомня на Конгдън как собствениците и ползвателите на частни линии могат да изпреварят конкурентите си, които си служат с по-бавните обществени линии на Уестърн Юнион. Във всеки град, в който действам, ще обменяме информация бързо и поверително през бюрата ви там. Това може да ме издаде, рязко му напомни Конгдън. А инвеститор от вашия калибър не държи ли контролни пакети акции в фирми за частни телеграфни услуги? Конгдън пренебрегна комплимента и попита. Но какво ще получиш ти от всичко това? Репутация. Ясно е, че ще ми се отплатите богато, когато успея. Но дори да не го направите и да ме измамите, няма да има значение. Ще съм във вътрешния кръг. Как?
Агенция Хенри Клей ще представлява президенти и крале, когато управниците на тази страна научат кой се е справил с профсъюзите. Когато вие станете президент, позицията ми ще укрепне още повече. Конгдън премисли предложението на Клей. Умееше да преценява хората изключително точно. Мъжът внушаваше уважение дори само с външния си вид, а освен това притежаваше поглед на човек, който умее да довежда до край това, с което се е захванал. Защо си толкова сигурен, че предложението ти ще ми хареса? Защото ви проучих, съдия Конгдън. Разбирам ви. Аз съм най-добрият детектив в страната. Мислиш, че ме познаваш, така ли? Я погледни пак статуята. Внимателно се вгледай в целувката. Виждаш ли нещо необичайно? Хенри Клей се вгледа. Приведе се към мрамора и очите му обходиха внимателно страстната прегръдка между мъж и жена. Виждам великолепна статуя. Привличате, нали? Наистина. Всъщност съм по-близо до нея, отколкото бях преди миг. Но какво точно искате да видя? Вдигни глава. Прозорецът на тавана, през който светлината галеше мрамора, беше обрамчен от гипсов фриз, осеян с дубчици. Виждам дубчици в фриза. Почти незабележими са. Сега свали поглед. Не разбирам, сър. Свали поглед. Клей стоеше на мраморен кръг, също осеян с подобни дубчици. Ще ви кажа две неща за богатството, господин най-добър детектив, рече Конгдън. Богатството привлича откачалки. Старият ми приятел Фрик беше прострелян и за малко да умре, заради един луд, който нахлу в кабинета му преди 10 години. Тогава се замислих за собствената си безопасност. Разбирате ли сега какво ви казвам? Казахте две неща. Според общото схващане, въглищата са източник на всички богатства. Като повечето общи схващания и това е напълно погрешно. Въглищата са просто гориво. За сега е най-доброто гориво, но скоро ще го измести по-добро гориво. Нефтът започва да надига глава, но учените ще измислят нещо още по-добро, без съмнение. Истинският източник на богатства през последните 100 години, както и през следващите 100, ще е парата, горещата пара, създадена от кипяща вода, която пък се нагрява от най-ефтиното и богато в дадения момент гориво, дърва, въглища, нефт, каквото измисли науката след това. Парата задейства бутелата в локомотивите. Парата върти турбините, които създават електричество. Парата нахлува в тръбите на модерния градски здания като моето, за да ги отоплява. Конгдън се пресегна към бронзовата статуетка на жена си и я погали с изкривените си от артрит пръсти. Парата попарва плътта. Парата от най-простия чайник може да опари ръката ти толкова жестоко, че да не можеш да си представиш по-силна болка. Скоро след нападението над Фрик, една 10 сантиметрова вертикална тръба в сграда като тази се счупила. Парата минала през стените, все едно били от хартия. Всички хора в злощастния офис загинали моментално. Намерили ги още на бюрата им, плътта им омекнала и сварена, кошмарна гледка. Това ме накара да се замисля за нападението над господин Фрик. Това, което е трябвало да монтира в кабинета си, и каквото съм монтирал в своя, е захранвана от пара бариера срещу луди. Конгдън сви им рук около статуетката. Забелязваш ли нещо необичайно по тази статуетка? Клей се вгледа по-внимателно и видя какво е пропуснал. Фигурката бе прикрепена към бюрото. Виждам малка панта, която превръща статуетката в ръка. Когато я дръпна, ще отворя вентил, през който ще преминат 165 градуса по Целзий под формата на пара, право от централното котелно отделение на улица Кортланд и ще се окажат върху кожата ти, най-добър детектив Клей. Хенри Клей отново погледна дубчиците по пода и тавана. Ще се свариш за секунди. Най-дългите и най-ужасяващи секунди в живота ти. Парата ще убие и вас. Нищо подобно. Дубчиците са изчислени така, че да пуснат достатъчно пара само за теб. Добре, рече Клей, хванахте ме натясно. Ако дръпнете ръчката, мъртъв съм. Болезнено мъртъв. Болезнено мъртъв. Джеймс Конгдън държеше здраво ръчката и не отлепваше поглед от Хенри Клей. Не можеше да не признае, че в този тип имаше нещо, дори да изпитваше страх, Конгдън не го виждаше. Всъщност, истинската сила сред останалите качества на Клей беше да вижда ясно неизбежното и да го приема спокойно. Контролен пакет акции, вложен в подобен човек, си беше солидна инвестиция. Ако ти дам неограничени средства,
поверителна информация, достъп до всякакви железопътни и телеграфни услуги, как ще използваш всичко това? Само аз знам подробностите. Конгдън се намръщи. Смелчага си, щом не отстъкваш в подобна ситуация. Или пък си идиот. Предпочитам да мисля за себе си като за решителен човек, отвърна Клей, без изобщо да се замисля. В този свят може да се разчита само на решителността. Това е моето предложение и повтарям, подробностите ще са известни само на мен. Да предположим за сега, че тактиката е ваша работа, прие Конгдън. Ами стратегията. Нужно ви е да унищожите профсъюзите. Вестниците вече са на ваша страна. Те ще разкажат онази история, която вие пожелаете. Аз ще ви осигуря историята. Каква е историята? Собствениците, които Бог е преценил да възнагради с собственост, ще защитят онова, което им принадлежи, и свободата си от убийци агитатори. И как ще започне тази история? С война в мините. Как? Знаете ли за инцидента при мина номер 1 на Глисън? Един вагон се изплъзнал, няколко работници умрели и 4 дни производството било спряно. Ти ли беше в дъното? Както и в края. Преди миньорите да се върнат на работа, изпепелиха затвора и съдилището на Глисън. Бих нарекал това малка война. Аз добро начало, съгласи се Конгдън. Направо като трипала на Хари О'Хейган. Холмрън, ако се брои и пожарът. Дори по-добре от О'Хейган. Но съм дълбоко разочарован. От какво, сър? Джеймс Конгдън въздъхна театрално тъжно. Бариерата ми за лунатици ще трябва да почака друг лунатик, каза той, пусна ръчката и направи жест на Хенри Клей да седне до него. 12. Страшна армия ти е дал господин Ван Ворн, хлапе, 2 куци коня и 1 весел пиян дурник. Уиш има дълги периоди, в които не близва, защити приятеля си Айзабел. Уоли Кисли, който в яркия си кариран костюм приличаше повече на застаряващ амбулантен търговец, отколкото на частен детектив, се ухили на стария си приятел Мак Фултън. Фултън, известен с ледения си поглед, винаги се обличаше в черно и приличаше на човек, когато никой с всичкия си не би попитал на къде е тръгнал. Ей, Мак, каква е разликата между пияницата и удавника? Де да знам, Уоли. Не знаех, че има разлика. Удавникът потъва във водата, а пияницата – в уиски. Хей, Уоли, а какво вика удавникът на случайен минувач? Не му остана длъжен Фултън. Хвърли ми въже. А какво вика пияницата? Хвърли ми бутилка. И двамата избухнаха в смях и обърнаха очи към Бел. Той не се смееше, а лицето му беше каменно. Работих с Уиш в Уайоминг и Нью Орлианс. Умът му е остър като бръснач. Счупената бутилка също е остра. Помня също така как вие, куци коне, поехте обучението ми от господин Ван Дорн. И как не бяхте чак толкова куци, че да не можете сами да опразните бар, пълен с момчетата на Хари Фрост. Е, обучението ти приключи вече. Бел разбра, че старите детективи не се шегуват. Кисли го изгледа сериозно. А Мак Фултън премина направо на въпроса. Кой ръководи екипа сега? Случаят е мой, аз го ръководя, отвърна Бел. Неотдавна ти сменяхме пелените в Чикаго, не се сдържа Кисли. От тогава мина време и научих как да си ги сменям сам. Двамата стари детективи мълчаха, а лицата им бяха помръкнали. Накрая Мак рече бавно. Човекът, който ръководи екип, трябва да може да сменя пелените на всички в екипа и да движи разследването напред. Виждате точно този човек. Виждам хлапе, което се бръсне едва от вчера. Отвърна Фултън. И ми говори с някакви френски думички, клъвна го Кисли. Провокатьор. Що за дума за някакъв келеш, който нахъсва тълпата? Да, защо не просто надъхвач? Или агитатор? Противоречеше на вътрешните правила на Айзък Бел да удря мъже, 2 пъти по-възрастни от него, но в момента силно се изкушаваше да го направи. В този момент на прага застана Алойзия Суиш Кларк. Беше едър и червендалест, но се движеше като котка почти безшумно. Здрасти, Уиш. Поздрави го, Бел. Здрасти, хлапе, кимна му Кларк. Тък му обсъждахме кой ръководи екипа, осведоми новодошлия Мак Фултън. Уиш Кларк не продума. Имаше малки сини очички, толкова хлътнали в подпухналите и осеяни с спукани морави капиляри бузи, че хората, свикнали да свързват уискито с помътен разсъдък и меланхолия, биха пропуснали пламъчетата на интелигентност и добродушие от тях.
Кларк неочаквано се усмихна и отговори на въпроса, който се появи в главите и на тримата, от кога Уиш стои на прага и какво от разговора е успял да чуе. Този случай е на Айзък. Следователно хлапето е шефът. Не само ония миньори имат нужда от профсъюзи, промърмори недоволно Лоли Кисли. И за да приключим темата, започна Уиш, известен с неумиращата си любов към английския език, Келеш, дето настървява тълпата звучи твърде силно и неелегантно, агитатор не се използва в този смисъл, а надъхвач е твърде обща дума. Провокатьор, казано по-френски, лолт, а иначе казано агент-провокатор, описва точно това, срещу което Айзък подозира, че сме изправени. Умник, който подвежда едни не до там умници да извършат престъпления, които ще ги насъдят на пачи яйца. С каква цел? С такава, която още не сме открили, следователю Кисли. По седлата, господа. Плесна с ръце Бел. Извади три билети от жилетката си и им ги раздаде. Влакът тръгва от Западна Вирджиния. Всички на борда. Мощният локомотивен фар осветяваше пътя на един влак с 60 вагона руда, който тракаше по релсите от златните мини Крипъл Крик на Пайкс Пикс по край Колорадската планинска верига към обвития в дим Денвър. От железопътното депо Аурария на влака се качиха няколко пинкертани. 3000 служители от топилните бяха напуснали работните си места. Това бе първата стъпка в общата стачка, водена от Западната миньорска федерация, с искане за 8-часов работен ден за всеки член на който и да било профсъюз, обвързан с федерацията. Пинкертаните поставиха въоръжени пазачи при машиниста и поеха контрол над влака, докато стигне до топилния Найрън. Джим Хигинс беше част от живата верига от над 1000 души, която блокираше релсите. По негово мнение, не че кибритлиите го питаха за каквото и да било, повреждането на топилнята беше голяма грешка, а стачката като цяло, макар да имаше потенциала да се разрасне до всеобща, оставаше в чертите на Денвър и тънеше в всеобща горчивина. Собственикът Найрън, заядливо старче, мразено и от работниците си, и от останалите собственици на топилни в скалистите планини, заради това, че ги бе изтикал от бизнеса, благодарение на огромното си съоръжение, подхранвано от евтини въглища, не беше в настроение да се пазари. Стачниците бяха спрели да захранват пещите с въглища. Стопената руда се беше втвърдила и беше задръстила топилнята. Всички съоръжения бяха напълно безполезни, докато огромната маса от руда, шлака и злато не се разчистеше. Найрън беше наредил влакът с рудата да спре в железопътното депо на топилнята, готов да изсипе товара си в пещите в мига, когато евтината работна ръка приключеше с почистването. Пинкертаните наредиха на машиниста да не спира, въпреки живата верига на релсите. Вървете на майната си. Изруга машинистът. Няма да избие онези момчета. Нито пък аз, и огнярят скръсти огромните си ръце пред гърдите си. С по един удар с пистолет детективите свалиха и двамата на пода на локомотива. Друг машинист, когато бяха взели с себе си, пое управлението на локомотива. Не виждам нищо зад копелетата, каза той. Откъде да знаем, че не са махнали релсите? Мини през тях. Наредиха отново пинкертаните. Един от тях дръпна свирката и я завърза, за да не спира да пищи. Влакът се носеше като отвързан от ада призрак, а стрелците от двете страни на локомотива откриха огън. Работниците прибраха ранените и се разбягаха. Пинкертаните продължиха да стрелят. Накрая на релсите не остана никой, ако не се броят телата по тях. Влакът увеличи скоростта. Неспособни да го спрат, разбеснелите се стачници се заеха да се надвикват със свирката. От насипа край релсите полетяха камъни и задрънчаха по локомотива, счупиха фара и събориха единия от стрелците. Водачът на пинкертаните извика на машиниста. Не спирай преди да преминем портала, иначе ще ни се нахвърлят. Порталът се намираше оттатък железен мост, под който бяха гетата на работниците. Пинкертаните вече бяха убедени, че са успели да преминат, но от тълпата на безпомощно безнеещите хора ненадейно се отдели един герой, дребен, навярно момче, повлякло тежко гребло за чистене на шлака. Какво, мамицата му? Спрете ги! Не му давайте да премести стрелката! За стрелеца в локомотива беше ясно каква опасност ги грози. Мъжът вдигна Уинчестера и стреля. Куршумът пропусна момчето, но изби греблото от ръцете му. Момчето го вдигна и отново затича към стрелката. Мъжът се прицели внимателно и натисна спусъка бавно и леко.
Едновременно с излитането на куршума трите мъка улучиха стрелеца. Той изпусна пушката и падна от локомотива, а след това списък си се озова под колелетата. Куршумът пропусна момчето, рикошира от една от подпорите на моста и премина през прозореца на кулата до портата. Момчето изтича пред влака и втъкна греблото в стрелката. На 100 метра от безопасността на портала, локомотивът дерайлира. Мощните механизми на колелата прерязаха греблото като наденица, но късовете от него попаднаха между колелата и релсите и успяха да ги раздалечат с сантиметър-два. Колелата се изплъзнаха от тях. Локомотивът се прекатури през моста, повличайки товара си и се стовари в гетото, право върху покрива на магазина на компанията на Найрън. Какво те притеснява, Джим? Добре се справихме днес. Джим Хигинс вдигна поглед от бюрото си в залата на профсъюза. Местните секретари и вице-президент току-що бяха влезли, добре напоен избира. Имаш предвид добре, ако неброимо смината ранени в болницата и двамата мъртви? Попита той, макар не само това да го тревожеше. Загинаха като герой. И като говорим за герой, този малкият не беше ли най-големият герой? Някой виждал ли го е от тогава? Попита Хигинс. Не, но трябва да го намерим, момчето заслужава медал. Добре е направило, че се е покрило. А най-добре ще е направо да изчезне от Денвър. Ако има капчица мозък в главата, сигурно вече е на половината път към Сан-Франциско, съгласи се Хигинс, с надеждата, че е прав. Още в първия миг, в който зърна силуета с греблото, той имаше кошмарното усещане, че малкият не беше нито мъж, нито момче, а нежната Мери Хигинс. Джим разпратил телеграми до приятели в Чикаго и Питсбърг, където би следвало да е отишла сестра му, но до сега нито един от тях не я беше виждал. В подобни моменти много му се искаше да не беше атеист, защото не му оставаше нищо друго, освен да се моли. Братко. И ето я и самата нея. Слава Богу, не с панталони и кепе, а в опърпана пола и с дамска шапка с перо. Мери. Джим скочи от стола. От кога си в града? Мери забеляза почервенелите лица на секретаря и вице-президента и отвърна. Току-що дойдох с влака. Надявах се да те открия. Как вървят нещата? Господа, това е сестра ми Мери, представи я Джим на двамата мъже. Те почти счупиха ръцете си от бързане да свалят шапките си и обърканите им и неловки движения за пореден път напомниха на Джим как другите мъже виждат сестра му. Казаха и, че стачката върви чудесно и че несъмнено ще спечелят. Хигинс мълчеше. Едва когато двамата с Мери останаха сами в квартирата му, той и каза истината. Нещата не вървят добре. Стачката остава локализирана само в Денвър и по всичко изглежда, че няма да се разрасне. Видях мама Джонс в Чикаго, започна Мери. Мама Джонс беше дръзка стара предводителка на протести от край време и беше истинско вдъхновение и за двама им. Надяваше се да успееш да убедиш Западната федерация да се обедини с миньорите от изток, в Пенсилвания и Западна Вирджиния, продължи Мери. И аз така се надявах, отвърна тъжно брати. Каза, че всички мини се държат от хора от Уолл-стрит и щом те са обединени, профсъюзите трябва да се надигнат едновременно. Собствениците имат мини навсякъде из държава. Ние също би трябвало да сме навсякъде. Каза, че си стигнала до Денвър едва тази вечер. А какво да кажа? Отвърна Мери без окото и да мигне. Например, че не ти дерайлира онзи влак. Защо? Можеха да те убият. А теб можеха да те убият в Глисънбърг. И щяха, ако онзи млад миньор не ми се беше притекал на помощ. Миньор. Възкликна Мери. Айзък Бел е Пинкертън. Джим Хигинс тръсна глава, сякаш думата Пинкертън беше хапещо насекомо. Не може да бъде. Не е възможно. Със собствените си очи видях. Каза ли, че е Пинкертън? Не. Каза, че е от някаква друга агенция. Ван Дорн, мисля, че беше. Има голяма разлика, обясни Джим. Пинкертън дават стачкоизменници под найем на собствениците. Ван Дорн никога не са го правили. А чувал ли си някой от Ван Дорн да работи за профсъюз? Стрелна го Мери. Бел ти помогна да избягаш, нали? Бел е шпионин, братко, и ни измами. Не е по-добър от останалите.